Глава 30. Логан. След като приключих с подстрижката от Джулиан, се насочих към къщи, за да се изкъпя и преоблека в нещо, което не мирише на сапуна ми. Изпратих съобщение на Бенър и излязох от къщата, казвайки да се срещнем в Бир и Кегли, за да може да поговорим, но не получих отговор. Пътя минах през дома на бабата на Холи, но там беше тъмно, затова реших, че Бенър ме е изпреварила. Паркингът беше пълен, което обикновено не се случваше, освен ако Холи не е в града да пее, или пък не се провеждаше щатския шампионат по боулинг. Холи не беше идвала от доста време и бях почти сигурен, че днес няма никакви прояви. Затова, какво, по дяволите, бе привлякло тук цялата тази тълпа? Влязох и се заковах точно пред вратата. Мамка му, сигурно се майтапите с мен. Сцената пред мен ме накара да си представя как се е чувствал Крейтън Карас, когато беше влязъл в същата тази зала, виждайки как жена му забавлява цялата тълпа. С тази разлика, че Бенър не пееше. И все пак, тя задържаше вниманието на всички. И изглежда сервираше питиета. Видях Бен да излиза от офиса си. Да нямаш нова работничка, старче? Бен притежаваше това място откакто се помнех, но последните няколко години не му се бяха отразили добре. Носеше се слух, че е зле с здравето и че правил опити да продаде боулинг залата, но не намирал желаещи да я купят. Много малко хора в града имаха достатъчно пари да покриват собствените си месечни разходи, а какво остава да купят солиден бизнес, който имаше нужда от солидна доза пари, за да се поддържа. Дори аз в момента нямах този капитал, а Господ знае, нямах намерение да взимам заем от банката. Бен проследи погледа ми към бара и двамата гледахме как Бенър прелита от маса на маса, взимайки поръчки и сервирайки питиета. Съживява това място, нали? На Елисия. Попитах отново. Той поклати глава. Не, тя е приятелка на Холи от Ню Йорк и каза, че ще помогне за вечерта, ако задържи бакшишите. Никол бе затънала до гуша, след като Роуз си тръгна, за да се грижи за детето си, затова нямаше как да откажа. Сигурно се е разчуло, защото не съм виждал това място толкова пълно откакто Холи бе тук за последно. Мамка му, може би няма да е зле да опитам да я наема. Проклятие, няма начин. Думите проехтяха в ума ми, но им попречих да излязат от устата ми. Бенър просто се забавлява. Няма да остане дълго, но дори и да го направи, не мисля, че е от хората, които приемат на сериозно този тип работа. И двамата продължихме да я гледаме, докато Бен отвръщаше. Тя каза, че е работила като барманка и сервитьорка няколко години в колежа в различни барове и клубове в Ню Йорк, затова мисля, че грешиш. Има усет за това, и мамка му, дори ветераните вече са почти влюбени в нея. Фактът, че Бенър бе работила, докато е била в колежа, ме изненада и вероятно ме правеше задник пред положението ми, че е била на издръжката на мама и татко. Какво още не знам за нея? Нямах време да се замисля над това, защото видях Ръсти Милс да сграбчва Бенър през кръста и да я дръпва в скута си. Той беше лайно поради доста причини, не само заради това, че изфабрикува, че има контузия на гърба, за да може да получи пари от фондациите за хора с увреждания. Задникът имаше по-хубав пикап и от моя, а не бе работил нито ден през последната година. Тръгнах натам, а Бен извика зад мен. Ако струшиш нещо, ще си го платиш. Майната ми. Но не бях достатъчно бърз, тъй като Ръсти вече бе притиснал устни към нейните. Всичките му пияни дружки около масата подвикваха и го поздравяваха, но единственото, което можех да видя, бе червената пелена пред очите ми. Хвърлих се към Бенър, но тя бе на крачка пред мен и вече бе откъснала устните си от устата на Ръсти. Уоу, скъпа! Хайде сега, пусни ги веднага, както се казва няма вреда, няма вина. Ръката на Бенър бе впита в чатала на широките дънки на Ръсти и думите му ме накараха да се досетя какво се случва. Тя го бе стиснала за топките. Бях приятелски настроена, Ръсти. Смеех се на шегите ти, носех ти бирата, дори направих три микса на бара, тъй като си голям фен на този буклук. Не забих шилото за лед в бутуша ти, когато първия път без да искаш ме хвана за задника. Дори не сипах отрова в чашата ти, когато направи коментар за циците ми последния път, когато минах покрай теб. Но едно момиче трябва все някъде да тегли чертата. Лицето на Ръсти ставаше все по-червено и той изпищя, когато Бенър леко изви китката си. Тази линия, за която споменах, е точно там,
където ми се извиняваш и обещаваш, че никога повече няма да си слагаш ръцете върху жена, без позволението й. Разбрахме ли се? Достатъчно ясна ли бях за теб, Ръсти? Той кимна отрависто и изписка отново. Кълна се, няма. О, господи, ще ми струшиш орехчетата. Моля те, пусни. Не чух извинение, каза Бенър с сладка усмивка и всички мъже около масата започнаха да се смеят, когато лицето на Ръсти стана още по-червено. Съжалявам. Мамка му, съжалявам. Моля те, пусни. Бенър го освободи и слезе от скута му. Ръсти скочи толкова бързо, че столът му се катурна, докато падаше на колене. Тя повиши глас, казвайки сладко. Явно там долу имаш нещо много ценно, та толкова добре се молиш за него. Този миг на покаяние сигурно е чисто южняшка черта. Всички приятели на Ръсти започнаха да вият от смях и бях сигурен, че никой в този бар няма да го остави да забрави това, докато е жив. Вероятно току-що Бенър се превърна в нещо като местна знаменитост, защото беше всеизвестно, че ръцете на Ръсти са доста палави и са посягали към жените в не един или два случая, но никоя жена не го бе поставила на мястото му така ефективно. Бенър изправи стола на Ръсти и вдигна единия си крак обут в ботуш на седелката. Тя огледа всички присъстващи в бара, с изключение на мен, тъй като бях зад нея. Някой друг да има въпроси относно това дали искам да ми сграбчвате задника или да се опитвате да ме целувате, докато ви нося питиетата? Не, госпожо, извикаха мъжете. Тя може и да не го осъзнаваше, но официално Бенър бе приета в града и бях адски горд от начина, по който се държеше. Не ми беше нужно да го виждам, за да знам, че е невероятна жена. Би трябвало да съм идиот, ако не се опитам да задържа Бенър Риджънт, колкото се може по-дълго в живота си. Добре. Значи, вече всички разбраха, че от сега нататък трябва да си държат ръцете за себе си, нали? Съжалявам, но аз имам проблем с това, извиках аз и Бенър погледна към мен през рамо. Така ли? Да, точно така. Пристъпих към нея и я вдигнах от стола. Ако още не си чула клюката, имам адски силна нужда да слагам ръцете си върху теб. Думите ми накараха мъжете отново да избухнат в смях. Очите на Бенър се разшириха. Аз си мислех, че не искаш никой да знае за мъничкия ти проблем. Всички замълчаха, за да могат да ни чуят. Ще имам проблем, само ако не мога да имам жената, която желая. Предполагам, че ще трябва да изчакаш и да видиш какво иска тя, Бенър се оттласна от ръцете ми, стъпвайки на краката си. Много добре знам какво иска тя, но понякога и двамата сме прекалено твърдоглави. Твърдоглав. Това да не е друг начин да кажеш, че си задник? Попита тя и се насочи към бара, взимайки нов поднос с питиета. Аз я последвах. Да, бях задник. И се извинявам за това. За това ли не можа да ми отговориш през целия проклет ден? Страстта в гласа и ме свари неподготвен, но вместо отново да я последвам, Никол ме разсея. Имаш ли някаква шибана представа какво направи току-що? Попита тя. За какво говориш? Целият град мисли, че двамата Сем и Харис ще се ожените и ще имате клуб дечурлига, а ти току-що каза пред бар пълен с хора, че имаш връзка с това момиче от Нью-Йорк. С цели дни ще има да се клюкари за това. Всъщност не се бях замислил за думите си, преди да ги изговоря, но определено нямаше да си ги върна обратно. Дали се чувствах малко зле, че Еми ще научи за това от някой страничен точно след 5 минути? Да. Тя бе добра жена и заслужаваше да чуе от моята уста, че проявявам интерес към друга жена. Никол пълнеше чаши и чакаше да й отговоря. Не го планирах по този начин. Тя повдигна едната си вежда. Кога вие мъжете планирате каквото и да е било? Бенър се върна с празни чаши и посегна зад бара, взимайки един коктейл, от който отпи глътка. Няма да си тръгна, докато тълпата не се прибере, затова или ще ме чакаш, или ще говорим утре. А ти от кога работиш тук? И ако работиш, защо, по дяволите, пиеш на работното си място? Кой би работил тук без пиячка? Никол вдигна шот към мен, за да привлече вниманието ми и го обърна на екс. Бенър кимна към Никол. Каквото каза тя. Тогава най-добре ми донеси една кола, защото ако ти ще пиеш, аз ще те закарам до дома. Бенър завъртя бедра и ме погледна. Мислиш, че не мога да се прибера сама? Мисля, че е цяло чудо, че можеш да караш, имайки предвид, че си живяла през целия си живот в Нью-Йорк. Понякога карам извън града.
Все тая, не си редовен шофьор, и последното нещо, което искам, е да те видя обвита около дърво, защото нито уменията ти, нито реакциите ти са били достатъчно остри, че да се справиш. Слушай мъжа. Той не е идиот през цялото време, тя посочи към гърлото си. Освен това един пиян шофьор ме прегази, докато пътувах с мотора си и се озовах умотана в ограда с тел с шипове. Мислех, че ще кървя там до смърт, но колата на задника, който ме сгази, автоматично изпраща сигнал до 911 при катастрофа и линейката пристигна на време. Затова на практика шибанякът почти не ме уби и същевременно ми спаси живота. Не бъди като този шибаняк. Думите на Николи имаха отрезвителен ефект върху Бенър, когато избута назад коктейла си. Официално спирам да пия. Може би завинаги. Исусе. Ако вие тук имахте таксита или публичен транспорт, всеки можеше да си пие и да се прибира безопасно у дома. Не успях да се сдържа и се разсмях. Вие. Нима току-що каза вие тук. Бенър присви очи. Опитвам да се впиша. Опитвай колкото си искаш. Аз ще те чакам тук. Имаме адски много за обсъждане. Звезда. Тази вечер бях прав поне за едно нещо. Бенър спечели голяма част от хората в града, докато обикаляше из стаята и сервираше питиета на онези, които все още не бяха готови да се приберат по домовете си. Бен ме намери да седя на бара и се настани до мен. Мислиш ли, че това градско момиче има достатъчно пари, че да купи залата ми? Никол замръзна с ръце на мивката. Ти каза, че ще продадеш залата на мен. Той кимна, но някак отсъстващо. Как ще събереш достатъчно пари, че да я купиш, Ники? Скъсваш си задника от работа, но не мога да си позволя да отлагам продажбата, нито да те чакам няколко години да ми се издължиш. Имам нужда от торба с пари, за да мога да се оттегля и да не се тревожа, че ще затъна и ще изгубя пенсионния си фонд. Няма да затънеш. Мразех това, че се оказах в средата на тази дискусия, но нямаше начин да си тръгна деликатно, без да отговоря поне на въпроса. Не мисля, че Бенър търси подобна инвестиция. Точно сега тя се занимава с собствен бизнес, а на ум добавих, че дори не мен не бе казала с какво точно се занимава. Бен погледна от мен към Никол, за която знаех, че ще се радвам истински, ако успее да купи бири и кегли, което местните наричаха бири и топки, но за нещастие това не значеше, че той ще я даде просто така. Е, предполагам, че е добре всички да знаем къде се намираме, каза неловко Бен, преди да се смъкне от стола и да се насочи към офиса си. Никол го гледаше как си тръгва. Той никога няма да повярва, че ще събера достатъчно пари, за да купя това място, но, по дяволите, ще го направя. Не мога да прекарам остатъка от живота си, работейки в онази фабрика. Решителност бе изкривила изражението й, когато Бенър се появи зад мен. Какво ви става, защо сте толкова сериозни? Изпуснах ли нещо? Никол погледна надолу към чашите в мивката. Нищо важно. Глава 31. Логан. Беше почти 2 часа, когато най-после измъкнах Бенър от боулинг залата. Тя реши, че след като не й давам да шофира, може да изпие по още едно питие заедно с Никол. Сякаш знаеше, че Бен току-що е стъпкал мечтите на момичето, въпреки че не бе присъствала на разговора. Но имайки предвид, колко причини за забавяне си измисляше Бенър, се зачудих дали просто не иска да си тръгва. Вдигнах я на седалката на пасажера на пикапа ми и затворих вратата, преди да заобиколя и да седна на шофьорското място. Нима вече се боиш да останеш насаме с мен? Попитах аз. Не. Разбира се, че не. Тогава какво става? Бенър погледна към ръцете си, които бе отпуснала в скута си. Тази сутрин беше отвратителна, а сега изведнъж не ти пука дали хората знаят, че между нас има нещо. Не мога да вървя в крак с теб. Разбирам, че това е твоят град и не пасвам тук. Довери ми се, това ми стана повече от ясно днес в супермаркета. Не мислиш ли, че днес направи пробив? Половината град беше в бара и всички са на твоята страна. Бенър поклати глава. Мъжката половина от града. Това не е проблемът. Всички жени все още мислят, че съм голяма градска отрепка и съм дошла тук да открадна най-расовия им мъжкар, затова нямат проблем да го покажат. Какво се е случило? Когато Бенър ми разказа какво се е случило в супермаркета, опитах да сдържа смеха си, но не успях. G-точката ти, твоят клитор и задната част на гърлото ти. Иска ми се да им бях видял лицата, когато си им казала това.
Тя ме стрелна с поглед от пасажерското място. Поне сега знаят със сигурност, че съм отрепка и няма да има нужда да клюкарстват за това. Спрях в края на паркинга на боулинг залата и я погледнах лошо. Продължавай да казваш, че си отрепка и ще си имаме много голям проблем. И защо? Защото вероятно така ще ме разериш, че ще паркирам пикапа, ще те издърпам в скута си и ще ти набия малко акъл, като ти зачервя задничето от бой. Зениците й се разшириха шокирано. Не би го направил. Наведох глава настрани. Не бих ли? Никой няма да говори простоти и за теб, около мен, включително и ти самата, и смятам да направя така, че абсолютно всички да го разберат. Когато тя не каза нищо, трябваше да взема решение. Можех или да я закарам в къщата на бабата на Холи, или да я отведа у дома. Ако оставях избора на Бенър, много добре знаех какво ще избере, но все още не бях готов да я пусна да си тръгне тази вечер. Дори ако не избереше да спи в леглото ми, все още изпитвах силна нужда да я отведа в дома си. Вместо надясно, завих наляво и дори в пияното си състояние Бенър усети, че посоката е грешна. Мислех, че къщата ми е в другата посока. Знам, че дойдох от другата посока. Май! Тя извъртя глава, за да погледне зад нас, но в тъмнината не можеше да види никакви знаци. Окръгът не можеше да си позволи да поддържа този път осветен, затова всички улици бяха тъмни години наред. Отиваме в моя дом. Тя се обърна, за да ме погледне. Защо? Защото искам да ти го покажа. Тя замълча за миг. Какво правим, Логан? Почти не се познаваме. Няколко седмици пращане на съобщения и два пъти секс за една нощ не ни правят двойка. Ръцете ми се стегнаха на волана, защото думите й бяха истина, макар да не ми се искаше да е така. Има причина да дойдеш в Голдхейвън, дори да не искаш да го признаеш. Беше безплатно място, на което да остана, каза тя. Много повече от това е, Бенър, и двамата го знаем. Погледнах към нея. Напълно убеден съм, че Гриър щеше да те настани някъде в Нью-Йорк за толкова време, колкото искаш. Фактът, че си избрала да напуснеш града и да влезеш в моя свят, за теб може да не значи нищо, но определено означава много за мен. Може да разчитам всичко грешно, но съм убеден, че между нас има повече от съобщения и секс за една нощ. Наистина ли мислиш, че ми трябваше да пътувам чак до Нью-Йорк, за да докарам колата? Мамка му, нищо такова. Но от самото начало в теб имаше нещо, което ме привличаше адски силно и трябваше да последвам инстинкта си. Гласът ти бе тих, когато попита. Е, на къде вървим от сега нататък? Спрях на знака стоп и срещнах погледа й. Ще се опознаем. Ще те водя на срещи и ще ти покажа какво ни е липсвало и на двама ни. И ти ще се влюбиш в мен, Бенър. Ето натам вървим от сега нататък. Зениците й се разшириха отново и очите й за миг станаха стъклени, преди да погледне настрани. Отново потеглих, шофирайки към дома си. Никога не съм се влюбвала, затова ще ти се наложи доста да се постараеш. Позволих на усмивката да разтегне устните ми. Достатъчно мъж съм за тази работа. Не се и съмнявай. Звезда, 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 да доведа Бенър в дома си ме накара да го погледна с нови очи. Не беше лъскав, но купих това място, докато беше дупка, и го превърнах в дом, с който се гордеех. Беше много по-различен от съборетината, която бе преди да я взема, и бях щастлив да го имам. Ходил бях в апартамента на Бенър. Или по-скоро бившия й апартамент. Затова знаех, че бе свикнала с повече, но, когато спрях пред къщата от кедрово дърво с извита веранда отпред и фаровете я осветиха, тя си пое дълбоко дъх. Обожавам я. При думите й ме изпълни облегчение. Още не си я видяла отвътре, заявих паркирайки пикапа. Тя не изчака да й отворя вратата, а слезе и се срещнахме пред пикапа, докато гледаше към къщата ми обградена от високи дървета. Звукът от потока, който се извиваше през двора на къщата, можеше да се чуе, макар в тъмнината да не се виждаше. Ти ли я построи? Поклатих глава и сплетох пръсти с нейните, докато вървяхме към верандата. Не, но вътре я изтърбуших и я подмених изцяло. Ипотеката й беше просрочена и я купих евтино от банката. В средата на пет акра земя е, затова наоколо е доста обширно. Пет акра. Имаше доста изумление в гласа и забравих, че е от Манхатън и че там няма толкова големи площи. Е, в Кентъки имотите са много по-евтини отколкото в Нью-Йорк Сити.
Преминахме стъпалата на верандата и пъхнах ключа в ключалката, за да мога да отворя и да я преведа през вратата, като включих осветлението, щом се озовахме вътре. Обикновено бих минал по тъмния коридор, но исках тя да може да види къщата ми отвътре. Посочих към сводестия таван покрит с борови гради. Този таван доста ме измъчи, докато го направя сам. Зениците й се разшириха. Ти ли си го направил? Кимнах. Всяка частица от тази къща носи кръвта, подтай проклятията ми, докато направя всичко така, както го желая. Вградената каменна камина ми отне цяла вечност, докато я направя като хората, но си заслужаваше. Идвах тук след изморителен ден в гаража и работех, докато се изтощя толкова много, че да си нямам доверие да ползвам електрически инструменти. Бенър се завъртя бавно в кръг, оглеждайки стаята. Сив диван и фотьойл стояха пред камината, а върху полицата стоеше телевизора. Не беше отрупано с вещи, защото... Ами, защото имам член. Обожавам я, каза тя отново и кълна се пръсках от гордост. Тя се поколеба, преди да стъпи на освежения пот, поглеждайки към мен и после надолу към ботушите си. Не искам да размажам разотията от боулинг залата из целият ти прекрасен дом. Изборът е твой, отвърнах аз. Тя залитна леко, докато смъкваше ботуша си и изведнъж стана 8 см по-ниска. Аз също свалих работните си ботуши и я поведох към кухнята. Тя бе отворена към дневната и, макар да не бе като на лъскав ресторант, бе наистина хубава. Сам подбрах гранита и ремонтирах безплатно колата на един приятел, за да може да ми направи дървените шкафчета по поръчка. Дори не знам как да готвя, но съм истински впечатлена. За щастие знаем, че аз мога да готвя, затова на сутринта няма да умреш от глад. Преди да отговори, Бенър погледна към закачалката за ключове до задната врата. Тя пристъпи напред и се пресегна, за да докосне ключодържателя на хълк, който бях донесъл от Ню Йорк. Запазил си го. Тя се обърна към мен и ме погледна изненадано. Мислех, че може би ще го изхвърлиш през прозореца веднага, щом стигнеш до магистралата. Особено след като... Думите й заглъхнаха. Поклатих глава и пристъпих към мястото, на което стоеше тя. Замислих се над това, но осъзнах, че няма значение дали ще го запазя или не. Нямаше никакъв начин да те забравя. Не споменах за бикините, които бях набутал в кутията си с инструменти. Един мъж трябваше да има своите тайни. Бенър прехапа устната си и преглътна. Радвам се, че си го запазил, щях да се натъжа, ако само аз нося със себе си нещо за спомен от онази нощ. Тя бръкна в чантата си и измъкна ключа за къщата на бабата на Холи, и ето, на него висеше ключодържателя Сулварин. Беше страхотна вечер. Тя кимна. Най-добрата. Ах, Брус, усмихнах и се аз. Можем да се справим и по-добре. Само почакай. Думите ми увиснаха помежду ни и макар да исках да кажа друго, реших да сменя темата. Искаш ли да видиш останалата част от къщата? Тя кимна и я поведох по коридора, показвайки и втората баня, стаята за гости и спалнята, която бях превърнал в офис. Най-после бутнах вратата към голямата спалня. Беше напълно ясно, че в нея живее мъж. На леглото имаше само толкова възглавници, колкото да се спи на тях. Юрганът бе леко смачкан, след като се бях подпирал на него, докато оправях леглото, а върху стола въгъла стояха едни дънки и тениска. Значи това е известното легло на Логан Брантли. Погледнах я странично. Известно. Не точно. Но половината жени от този град искат да кажат, че са били в него. Но няма да го направят и тъй като нямам намерение да променя това, ще трябва да живеят с разочарованието. Кимнах към вратата в другия край на стаята. Там е голямата баня. Може душът да има повече дюзи, отколкото са необходими на човек, но след като цял ден съм бил мазан до лакти в масло и грес, се чувствам много по-добре, след като отново съм чист. Бенър се обърна и ме погледна. Наистина я обожавам. Свършил си невероятна работа, Логан. Между нас се спусна тишина и открих, че плановете ми за тази вечер не се бяха случили така, както ги бях замислил. Колкото и да ми се искаше да прекарам нощта, дълбоко заровен в тялото на Бенър, точно сега всичко, което исках, бе да заспя в собственото си проклето легло, докато я държа в обятията си. Тя променяше правилата на играта. И сега, трябваше да се заловя здраво за работа, за да съм сигурен, че аз ще изляза победителят в тази игра. Глава 32. Бенър. Къде съм?
примигнах, гледайки боядисаните в синьо стени и дървения таван сгради, който не приличаше на нито едно място, на което се бях събуждала досега. Усещах тежка ръка обвита около мен и горещо тяло притиснато към гърба ми. За миг се зачудих дали не съм направила някаква ужасна грешка, но много скоро си спомних всичко. Логан. Леглото на Логан. Къщата на Логан. И дори не бяхме правили секс миналата нощ. Нямах абсолютно никаква идея как да плавам в тези води, особено след като той ми каза, че ще ме накара да се влюбя в него. Напълно извън зоната си на комфорт съм. Кълна се, мога да почувствам как колелцата в мозъка ти работят, съненият глас на Логан избоботи в ухото ми. Цялото ти тяло се напрегна, все едно не си сигурна дали не трябва да хукнеш да бягаш. Зловещо е, че си мислиш, че можеш да четеш мислите ми, прошепнах аз. Кажи ми, че греша. Мисля си, че нямам никаква идея как да се справя с това, което се случва помежду ни. Озовах се по гръб, а миг по-късно тялото на Логан се настани върху моето. Това между нас е връзка, Бенър. Не се съмнявай в това нито за миг. Зачудих се дали зениците ми се разшириха, щом чух думите му, но бях почти сигурна, че се случи. Но. Без никакво но. Ще излизаме на срещи. И тази вечер ще е първата ни официална среща в Кентъки. Така ли? А защо стана изведнъж такъв, командаджия? Винаги съм бил такъв. До сега нямаше нищо против, защото го показвах само в леглото. Така си беше. Логан се подпря на лакти над мен, а тежката му ерекция се притисна към бедрата ми. Но мисля, че и това може да се сложи в същата графа, защото още сме в леглото, промърморих аз. Устните му се извиха в усмивка. И за голямо нещастие и на двама ни, трябва да отивам на работа, което значи, че сега и двамата ще станем от леглото и ще те откарам до колата ти, за да не си вързана тук през целия ден. Мамка му. През цялата нощ я оставих пред боулинг залата. Мислиш ли, че някой може да я е откраднал? Попитах паникьосано. Да откраднат колата ми под наем нямаше да е никак приятно, особено след като не аз я плащах. Усмивката на Логан стана игрива. Това е Голдхейвън. Никой не може да открадне кола под наем и да му се размине. Не се тревожи, той се наведе леко, отърквайки устните си в моите. Добро утро, Брус. Добро утро, Логан, промърморих и отвърнах на целувката, надигайки се и преследвайки устните му, докато той се изправяше. Но не успях да продължа да ги докосвам, защото той спусна крака от леглото и се изправи. Облечено само с боксерки, тялото на Логан бе впечатляващо. Рехава пътечка от косъмчета минаваше по гърдите му и се спускаше надолу през коремните му плочки и пъпа му, изчезвайки под ластика на бельото му. Да не би да имах някакъв фетиш към космати мъжки тела? Защо, само при вида на тези косъмчета, бикините ми подгизнаха? Той ми намигна, преди да се завърти и да тръгне към банята, а алчният ми поглед се фиксира върху страхотния му задник. Не знаех какво прави, за да поддържа тялото си в такава форма, но го подкрепях напълно. Измъкнах задника си от леглото. Камизолата и дънките ми воняха на пушек от боулинг залата и буквално не можех да понеса да ги облека отново. Подуших края на блузата си и направих гримаса точно когато чух душа в банята да се включва. Свалих тениската, която бях заела миналата нощ, без да искам позволение и се насочих към банята. Логан беше в стъклената кабинка, сапонисвайки се, когато погледът му ме лови. Повече от добре дошла си да се присъединиш към мен. Погледнах към огледалото и замръзнах, щом видях отражението си. Милостиви Боже, защо не ми каза, че приличам все едно излизам от сериала Живите мъртви? Гримът ми бе размазан около очите ми, карайки ме да приличам на полуумряла, а косата ми изглеждаше така, сякаш бе водила битка по време на зомби апокалипсис и бе изгубила. Смехът на Логан проехтя в кабината. И въпреки това си адски секси. Домъкни си задника тук. Имаш повече дюзи от моя душ. Без съмнение водното налягане в Нью-Йорк не би могло да понесе толкова. Вероятно си прав. Косата ми подгизна на мига и сега бях сигурна, че приличах на удавен плъх. Това не е душ, а проклета автомивка, казах опитвайки да се скрие от една струя. Логан ми подаде сапун. Не мога да ти предложа някакви момичешки простоти, но имам сапун, шампуан и гел за почистване на лице, ако нямаш против да миришеш като мен. Е, на мен, без миризмата на изпарения, газ, грес и смазка.
беше споменал това повече от веднъж и се зачудих дали това не го тревожи. Ако можеш да бутилираш аромата си, когато излизаш от гаража, след като си работил цял ден, ще станеш милиардер, казах му напълно сериозно. Нима. Логан ме завъртя с лице към него, избутвайки косата ми назад. Кимнах. Е, тогава се радвам, че ти харесва. Когато устните ни се срещнаха, погълнах смеха му. Ръцете му започнаха от раменете ми, но не се задържаха дълго там. Широките длани на Логан се спуснаха по гърба ми, докато обхванаха задника ми и се плъзнаха между двете бузи. Подскочих, когато пръстите му се плъзнаха точно върху едно доста чувствително местенце. Познато още като задния ми вход. Отдръпнах глава назад и го погледнах. Да не би да се опитваш да ме шокираш. Сините очи на Логан срещнаха лениво моите. Да те шокирам. Така се казва, когато плъзнеш пръста си в котенцето на една жена и я шокираш прониквайки през задния вход. Пръстите му отново се плъзнаха по задника ми и натиснаха леко. Това ли се надяваш да направя с стегнатото ти малко задниче? Стон се изтръгна от гърлото ми и се вдигнах на пръсти, без да съм сигурна дали исках да избягам от натиска на пръстите му. Той последва движението ми. Няма да спра да си играя с теб, докато не ми кажеш. Може би тогава никога няма да ти кажа. Порочно маниче, Логан отдръпна ръце от задника ми и сграбчи бедрата ми, завъртайки ме отново с лице към душа. Наведи се напред. Какво? Заекнах аз, но той вече ме притискаше надолу, за да облегна ръце на малката пейка пред мен. Гола си и това значи, че ще ти хареса да поема контрола, и мисля, че мога да отделя малко време да ни поизцапам, преди да се изкъпим отново. Нещо в думите и гласа, с който ги изрече, накара между бедрата ми да потече влага и знаех, че няма нищо общо с водата, която ме обливаше от различните дюзи. Какво имаш предвид? Ръката му се плъзна между полукълбата на задника ми и застинах. О, Боже, мой, той няма да го. Смятам, да чукам малкото ти сладко задниче, но няма да е точно сега. Преди това, мой порочно палаво момиче, трябва да бъдеш готова за мен. Логан смени позицията си, притискайки члена си между бедрата ми, но палецът на ръката му се спусна точно върху задния ми вход и започна да се тласка навън и навътре във влажното ми тяло. Как мога да бъда по-порочна? Попитах шеговито, докато дишах насечено, а зърната ми се втвърдиха. О, не знам. Може би, като се наведеш още по-напред, вдигнеш това задниче по-нагоре и дори, може би да разтвориш стегнатите си задни бузи с ръце, за мен. Позволявайки ми да изям котенцето ти и сладкото ти задниче, докато припаднеш от удоволствие. След това, може да намеря някакъв лубрикант и да видя дали ще успея да пъхна пръст в стегнатата мъничка дупка на задничето ти. А ако си наистина лоша, преди това може да те напляскам. Сега вече се гърчех под него, стисках здраво бедра, купнеех той да направи всичко, което каза. Бях на секунда да се пресегна и да разтворя задните си бузи, когато усетих главичката на члена му да се притиска към женствеността ми. Но не точно сега. Точно сега, ще получиш само връхчето. Мислиш ли, че така можем да те накараме да свършиш? Порочните ми фантазии те правят толкова влажна, че си готова да ме молиш да направя с теб каквото пожелая, нали? Тласнах се назад, искайки още, и дланта му се стовари странично върху дясната буза на задника ми. Лошо момиче. Ще получиш само това, което ти дам, той се притисна само милиметър напред, преди да се отдръпне. Нищо повече. Простенах от раздразнение, когато той отново се тласна леко напред, давайки ми само няколко милиметра. Само върха, Бенър. Можеш ли да свършиш само с върха на члена ми? Той се наведе леко надолу, без да ми дава повече, но пръстите му откриха клитора ми. Или имаш нужда от малко помощ? Логан Брантли сигурно имаше някаква водомагия обвита около тези свои пръсти, тъй като начинът, по който докосна клитора ми, имаше невероятен ефект. Когато оргазмът започна да се надига в мен, той се тласна целия в тялото ми. Изкрещях и викът ми отекна в стените, докато той ме чукаше отново и отново, без да отпуска нито за миг натиска върху клитора ми. Свърших отново и вътрешните ми мускули се стегнаха толкова силно около члена му, че бяха изумена, когато той успя да се измъкне от мен. Но когато почувствах горещото му семе да се излива върху задника ми и след това докосването на ръцете му, знаех, че бях преебана. Този мъж притежаваше тялото ми и нямаше нищо,
което бих могла да направя по този въпрос. Глава 33. Бенър. Наложи се да използвам цялото безгрижие, което притежавах, за да изляза от банята, държейки се така, сякаш не се е случило нещо толкова важно, че бяха разлюлени основите на самото ми съществуване. Безгрижието на Логан бе някак естествено, когато тръгна към гардероба си и взе панталон и блуза с дълъг ръкав. Може да не са дизайнерски, но си помислих, че ще ти е по-добре да облечеш тях, вместо своите опушени дрехи. Взех купчинката от него и ги облякох. Бяха достатъчно големи, че да изглеждам смешно, но определено по-приятни от алтернативата. Той погледна към часовника и изруга. Мамка му, наистина трябва да се размърдаме, той ме погледна със съжаление. Не искам да. Няма проблем, прекъснах го бързо. Не се тревожи. Логан ме погледна за миг и знаех, че иска да каже още нещо, но замълча. Следващия път обаче ще ми направиш закуска, казах, сдържайки дъха си, докато чаках отговора му. Официално заявих, че ще има следващ път, и за мен това бе всичко, което можех да понеса за момента. Имаме сделка. Усмихнах се широко на Логан и тръгнахме към вратата. Спряхме, когато застанахме пред мотушите ми с тънки токчета на изтривалката. Може да не е много модно, но това е всичко, което имам. Ще ти взема чифт чорапи и ще те отнеса до колата. Може да караш без обувки. С това решение, Логан се върна, за да вземе чорапите, и след като ги обухме отнесе до колата. От местенцето си, сгушена в силните му ръце, срещу твърдите му гърди. Макар да се опитвах да игнорирам и двете, за да не се подмокря в панталоните, които ми бе заел. Къщата изглеждаше дори по-сладка на дневна светлина. Логан бе свършил страхотна работа с нея. Докато пътувахме към боулинг залата не говорихме много. Знаех, че умишлено отбягвах да анализирам това, което се бе случило току-що, и изглежда той правеше същото. Но странното бе, че тишината не бе неловка или тежка. Беше успокоителна. Когато няколко минути по-късно стигнахме до боулинг залата, видяхме, че отпред има паркирани три коли, включително и моята кола под наем. Логан спря до нея, а малко в страни от нас имаше червена кола, паркирана с предната си част срещу нас. Онзи мъж на предната седалка ли спи? Логан изскочи от пикапа и хукна към колата, преди да успея да отворя вратата си. Той започна да удря по прозореца и да крещи на мъжа вътре, но не можех да видя никакво движение. Джеф, отвори шибаната врата. Мамка му, събуди се. Когато не получи никакъв отговор, Логан хукна обратно към пикапа и заобикаляйки кабината се насочи към багажника. Взе някакъв метален прът и аз подскочих, когато се върна до колата и разби прозореца й. О, мамка му! Това не е добре. Инстинктивно грабнах телефона си, преди да изскоча от пикапа. Острият чакъл се забиваше в босите ми крака, докато тичах към Логан. Някак бе успял да отключи предната врата и докато я отваряше ми извика. Обади се на 911. Имаме нужда веднага от линейка. Сърцето ми блъскаше толкова силно, че ръцете ми трепереха, но направих каквото ми каза, давайки малкото информация, която имах относно ситуацията. Диспетчерката продължи да ми задава въпроси, но на повечето отговорих по един и същ начин. Не знам. Логан измъкна мъжа от колата, сложи го на земята и започна да му оказва първа помощ, като истински професионалист. Има ли пулс? Попитах аз, защото това искаше да знае операторката. Логан поклати глава и аз предадох информацията. Пътуват насам. Той продължи да натиска гърдите на мъжа, но можех да видя, че започва да се изморява. Не знаех какво, по дяволите, правя, но не можех просто да стоя. Бутнах телефона в джоба си и застанах на колене на земята до него. Мой ред е. Логан кимна и аз започнах да оказвам първа помощ. Редувахме се, докато течаха най-дългите минути в живота ми. Пот изби на челата и на двама ни, а аз бях ужасена, че това е изгубена кауза. Когато линейката пристигна с виещи сирени, ние се отдръпнахме от пътя на медиците. Един от лекарите погледна Логан, докато проверяваше пулса на мъжа. Има пулс. Много е бавен и е лесно да се пропусне, но е там. Може би току-що спасихте живота на този мъж. Логан кимна и отстъпи назад. Добре, защото той ми беше доведен брат. Думите му отекнаха в мозъка ми и аз се опитах да ги анализирам. Логан се върна при мен, докато стоях пред пикапа му, за да не преча на парамедиците и ме прегърна здраво.
Главата му се наклони напред, докато си поемаше дълбоко дъх. Добре ли си? Сигурно това беше най-тъпият въпрос на света, но нямах идея какво друго да кажа. Той вдигна глава и ме погледна. Винаги съм знаел, че един ден ще умре от свръхдоза. Просто никога не съм мислил, че ще бъда на първия ред, за да го видя. Сложих ръка на рамото му. Чу какво каза парамедикът, може би току-що му спаси живота. Ние, не аз. И то само ако успее да прескочи трапа. Не че ще ни благодари за стореното. Изглежда нямаше любов между Логан и доведения му брат. Ще дойда с теб до болницата и... Логан поклати глава. Прекалено ядосен съм, че да се доближа до него точно сега. А и няма какво да кажа, което Джеф ще иска да чуе. Тогава можем да... Трябва да се обадя на чичото на Джеф. Той е единственото му семейство, след като баща му почина, заяви Логан. Ако успее да прескочи трапа, може би Дуейн най-после ще го убеди да се запише в клиника. Той е пастор, затова може би ще успее да задейства някои връзки. Логан удари с ръка по металния капак на пиката и можех да почувствам как тялото му трепери срещу мен. Проклетият Джеф, промърмори той. Съжалявам. Не, аз съжалявам, той се отдръпна и ме погледна в лицето. Адски много съжалявам, че сутринта ни се превърна в това. Логан вече дишаше по-спокойно, но линиите по лицето му бяха дълбоки. Вината не е твоя. Ти скочи там и направи всичко по силите си, за да го спасиш. Беше невероятен. Той се наведе и притисна устни към моите. Радвам се, че мислиш така, но всеки друг би постъпил по същия начин. Сега, ще трябва да завъртя няколко телефона и да се молим, че ще успее да се съвземе. Опрях челото си в неговото. И двамата бяхме потни, но не ми пукаше. Знаеш ли какво, Логан Брантли? Ти си добър мъж. Той е щастливец, че те има. И грешиш. Не всеки би направил това, което направи ти. Ти беше точно там до мен, Брус, той въздъхна. Ще се оправиш ли? Искаш ли да дойдеш с мен в гаража? Логан ми предлагаше утехата си, но всичките ми инстинкти нашепваха, че той има нужда от време да остане сам и да обмисли всичко случило се. Трябва да се прибера у дома. Той ме притисна срещу гърдите си и ме стисна силно за един дълъг миг, преди да ме вдигне на ръце и да ме отнесе до колата ми под найем. Съжалявам, Бенър. Няма за какво да съжаляваш. Натиснах бутона на дистанционното и Логан отвори вратата, преди да ме сложи да седна зад вулана. Ще ти донеса бутушите. Благодаря ти. Сложих ръка на кормилото, докато цялото ми тяло се разтрепери от шока след изживяното току-що. Животът бе кратък. За някои по-кратък, отколкото са други, затова трябваше да изживяваме пълноценно всеки миг, в който живеехме. Глава 34. Логан. Проклетия Джеф. Това, което казах на Бенър, бе истина. Винаги съм мислил, че ще свърши в моргата заради буклуците, с които се трови. И ако сега трябва да предположа, той метамфетамин. Най-после приключих работата по двигателя на Мустанга, за щастие с помощта на Джокер Рик днес, защото умът ми не бе там, където трябваше да бъде. Рик спря музиката. Имаме компания, заяви той и кимна с брадичка към сервизната врата, до която стоеше офицер Коди Ривс. Имаш ли минутка, Логан? Трябва да ти запиша показанията. Два пъти се обаждах в болницата да проверя Джеф и той все още се държеше, затова знаех, че Коди не бе тук да ме уведоми, че е починал. Измъкнах пешкира от задния джоб на гащеризона си и казах на Джок. Довърши тук и след това го излъскай, докато не блесне. Нямаш грижи, шефе. Насочих се към чакалнята, а Коди ме последва. Беше останало малко кафе от последната кана, която направих, затова сипах и на двама ни по чаша. Има вкус на катран, но не би трябвало да е по-различно от това, с което си свикнал. Благодаря, той взе чашата от ръката ми и добави 3 пакетчета захар. Заради Джеф ли си тук? Той кимна. Точно така. Няма много заказване. Започни от начало. Паркирах на паркинга на залата и видях колата му. Изглеждаше все едно и припаднал на предната седалка и нещо в това ме стресна. Какво си търсил пред боулинг залата в 8 часа сутринта? Останалата част от града вероятно вече знаеше всичко и не беше време да се тревожа за клюките, носещи се за мен и Бенър. Откарах приятелката си до колата й. Бенър Риджант. Стрелнах го с поглед.
Защо въобще ми задаваш тези въпроси, след като знаеш отговора? Не губиш ли времето и на двама ни? Такъв е протоколът. Погледнах надолу към кафето си и въздъхнах. Търпението ми беше на изчерпване. Да, Бенър Риджънт. След като снощи си тръгнахме от залата, прекара нощта у дома. На сутринта я откарах да си вземе колата, за да мога да дойда работа в сервиза, което не се случи, защото бившият ми доведен брат се беше надрусал на паркинга и се наложи да окажа първа помощ на скапания му задник, за да не умре, където си беше. Срещнах погледа на Коди и видях в него симпатия. От кога знаеш, че се друса? Предположих. Преди тази сутрин, кога за последно видя Джеф? Вдигнах глава и погледнах към водното петно в единия ъгъл на тавана. Разсеяно си напомних да сменя плочката, защото изглеждаше адски грозно. Последният път, когато го видях, мисля, че беше преди няколко седмици. Макар че съм виждал колата му из града, но не и него. А последният път, в който си говорил с него? Отново погледнах към тавана, преди да върна погледа си към офицера. Преди доста време. Точно колко време? Изпорихте ли? Стрелнах Коди с поглед. Сериозно ли? Това важно ли е? Защо ще задавам въпроси, ако нямам нужда от отговорите? Родителите ни бяха женени само 6 месеца преди баща му да отиде в затвора за притежание на наркотици, когато бях още в гимназията, но ти знаеш всичко това. Джеф Синьор си събра партакешите и се изнесе, а никой не тъжи особено за заминаването му. Не това попитах. Последния път, когато Джеф се вмъкна пред вратата ми, му казах да си го начука. Тък му бях купил това място и имах страхотен заем за изплащане, а той искаше пари. Изглеждаше като лайно и знаех, че каквото и да му дам, ще отиде при дилера му, затова му казах, че ако още веднъж се появи на прага ми, ще го спукам от бой, преди да го изхвърля. Коди кимна, сякаш най-после получи обяснението, което търсеше. Не бих го казал на друг, но те познавам от адски много години. Джеф беше дилър, но се справяше много зле да стои далеч от радара ни и бе прекалено заед да ползва собствената си стока. От седмици е под наблюдение, защото се опитваме да заключим онзи, от който купува тези лайна, и да се доберем до някоя по-голяма риба. Той е на дъното на хранителната верига и планирахме тази седмица да го закопчаем и да изкопчим от него информация за хората, с които работи. Значи ми казваш, че току-що помогнах да бъде спасен човек, който е в основата на проблемите на този град. Коди свира мене. Той все още е без съзнание, затова не можем да го разпитаме веднага, но сме сложили охрана пред стаята му, само за всеки случай, ако някой реши, че ще е най-добре да му затвори устата. Тежестта на думите му проникна в ума ми. Мислиш, че доставчиците на Джеф ще се пробват да се отърват от него, преди да си е отворил устата? Много е вероятно. Мамка му, ще успеете ли да намерите някой друг? Ще се опитаме. Каква катастрофа! Коди допи остатъка от кафето си и хвърли чашката в буклука. Дойдох да проверя дали имаш идея с кой общува Джеф тези дни, но от това, което ми каза, предполагам, че нямаш представа. Правилно предполагаш. Той се обърна към вратата. Благодаря за кафето. Ако той се събуди, искаш ли да говоря с него? Да пробвам да изкопча нещо? Коди спря и погледна към мен. Не, ще се справим. Все пак благодаря, че предложи. И успех с тази жена. Изглежда по-различна от жените наоколо. Не се опитва да заключи задникът и да изхвърли ключа. Коди бе още един от мъжете в Голдхейвън, решен да остане ерген. Определено не е от този тип. И аз трябва да си намеря една от тези, отвърна той, преди да отвори вратата. Прииска ми се да му пожелая успех, тъй като Бенър бе една на милион, и не бе нещо, с което той е свикнал, но замълчах. Върнах се в гаража и заварих джокерик, надули музиката, да лъскат всяка част от мустанга до блясък. Изглежда страхотно. Разбира се, че ще изглежда така. Този гараж прави само адски яки реставрации. Изсумтях в отговор, а умът ми се върна към всичко, което ми бе казал Коди. Някой в този град правеше метамфетамин, а бившият ми доведен брат беше дилър. Адски нелепо. Глава 35. Бенър. Обадих се в болницата, за да проверя как е бившият доведен брат на Логан, но те дори не ми потвърдиха, че е техен пациент. Знаех, че Логан обеща да ме изведе на среща тази вечер, но след всичко случило се сутринта, нямаше начин да стане.
Вместо това поработих няколко часа, преди стомахът ми да започне да се бунтува. Можех да опитам да си приготвя нещо, но реших, че вместо това щях отида в града да пробвам ресторанта за домашна храна, който бях забелязала с нощи, докато обикалях улиците, изживявайки се като преследвачка на Логан. Тогава беше затворено, затова реших, че клиентите на онова място са най-вече ранни птички. След като прекарах половин час да се докарам в приличен вид. Или по-скоро след като се престарах, така, че никой в града да не намери нещо нередно във външността ми. Се качих на колата си под наем и скоро паркирах пред домашни вкусноти. Когато влязох през стъклената врата, на малък подиум стоеше бяла тетрадка, на която да бъде записано името ти за резервации и броя на хората, с които ще дойдеш. Тъй като обаче обедната тълпа се бе изнесла, нямаше никой в чакалнята и никакви имена на отворените листове от тетрадката. Зелени винилови сепарета изпълваха двете страни на ресторанта в права линия и имаше доста свободни маси, като само няколко бяха заети от дружки, пиващи кафе. Висок бар плот с столове заемаше цялата задна част на ресторанта. Жена с дънки, кълбойски ботуши и зелено поло с надпис домашни вкусноти, бродиран на гърдите й, се насочи към мен. Колко души сте? Само аз. Искате ли да седнете на бар плота или предпочитате маса на сепаре? Сепаре би било чудесно. Тя измъкна ламинирано меню, хартиена подложка и загънати в салфетка прибори от един от трите дървени шкафа до стената, където стоеше и листа за резервациите. Последвайте ме. Тръгнах след нея, впечатлена как дънките леви се обгръщат здраво извивките й, пречайки на плътта й да се повдигне нагоре и да се излее на дръба, подобно на мъфин, който е прелял от формичката си. Точно за да мога и аз да избегна подобен ефект, харчех доста пари за качествени дънки. Може да седнете ето тук. Има страхотна гледка към главната улица на града, затова може да гледате хората, които минават. Освен това имах страхотна гледка към гаража на Логан и можех да видя, че пикапът му е паркиран отвън. Благодаря, идеално е, погледнах към табелката с името й, оценявам го, Еми. Да ти донеса ли нещо за пиене? Карамелово лате би било идеално. Веждите й се повдигнаха високо. Боя се, че ще трябва да шофираш 45 минути, за да получиш това. В този град получаваш кафе или горещ шоколад, освен ако не искаш едно от онези инстантни капучино питиета, от машината пред газ станцията, но съм чувала, че са пълни с захар и химия. А имате ли диетична кола? Тя кимна. Разбира се. Тя започна да се отдалечава и я чух да мърмори. Карамелено лате. Къде си мисли, че се намира това момиче? Докато преглеждах менюто реших да пропусна пилешката пържена пържола, защото си нямах и на идея какво е това и се спрях на салата Цезар с пилешко. Появи се друга жена, която да донесе колата ми и да вземе поръчката ми. Името й беше Дарлин и изглеждаше доста професионално с късата си къдрава кестенява коса. С дресинг от едната страна. Попита тя, взимайки думите от устата ми. Да, моля, спрях за миг. Как се досети? Тя вдигна бавно рамене. Изглеждаш ми от този тип, Дарлин се завъртя на токове и се насочи да изпълни поръчката ми. Изпръхтях на думите и се обърнах към прозореца, където сякаш минаваше парат от пикапи. Нима всеки мъж в този град шофира пикап? И от кога това е толкова секси? Сигурна бях, че има само един отговор на този въпрос и вината за това бе изцяло на Логан Брантли. Чух гласа на Еми да ехти в тихото помещение. Казах, че искам обяда му да е готов до 10 минути. Нима искаш мъжа да умре от глад? Вратата се отвори и в ресторанта влезе жена с убийствена плитка тип рибена кост и с най-огромната чаша за изпът, която някога бях виждала. Сигурно е събрала половин галон от каквото и да сипе вътре. Може ли едно голямо кафе за изпът? Еми се обърна и я погледна косо. Някой ден това ще те убие, Джулиан. Наистина трябва да намалиш кофеина. Запази си притесненията за някой, на който му пука, Еми, тя свали капака на чашата и Еми се обърна, за да я напълни изсипвайки цяла кана кафе вътре. Джулиан, жена, която досега не бях срещала, плъзна няколко банкноти на плота и сложи капака на чашата. Някога смяташ ли да си купиш нова кафе машина, която да замени счупената ти? Попита Еми, докато прибираше парите в касата. Не, че се оплаквам да ти взимам парите. Следващата седмица трябва да ми я сменят от сервиза. Не се тревожи.
И аз нямам търпение да сложа край на тези прелестни наши срещи. Джулиан се завъртя на пети и се насочи обратно към вратата, но намали крачка и промени посоката си, когато ме забеляза. Виж ти. Предполагам, че знам точно коя си ти. Това е малко зловещо, нямах намерение да го казвам на глас, но очевидно, макар да не бях в Ню Йорк, все още ми липсваше филтъра между мозъка и устата. Тя пристъпи напред и остави огромната чаша на масата. Аз съм Джулиан. Подстригвам косата на твоя мъж, а тази сутрин целият град говори за теб. Джулиан се настани в сепарето, без да чака покана. Запоявай, седни. Предполагам. Мерси за поканата, но имам само няколко минути до следващата си уговорка, а преди това трябва да отида да се изпишкам. Тя ме огледа, докато посръбваше от кафето си. Имаш ли представа колко много жени тази сутрин могат без да искат да те прегазят с колата си, след като са чули какво е казал Логан миналата вечер в боулинг залата? Очаквах разговора да не продължи да бъде зловещ, но явно греша. Джулиан свира мене. Само казвам, че може би ще е добре да си пазиш задника. Той е улов и отбягва мрежата откакто се върна. Някои от тези жени започват да стават отчаяни. Тя стрелна с погледа ми, докато другата жена бе зад плота и нареждаше кутии с храна в найлонова торбичка, най-вече тази тук. Тя? Сериозно? Следващия път, щом погледнах към Еми, погледът ми бе по-внимателен. Приемливо подстригана светло кестенява коса, свястно тяло, хубави очи и щипка държание на кучка. Джулиан кимна, когато срещнах отново погледай. Издълбала името си на дървото му, ако се сещаш за какво говоря. Може и да не бях от Кентъки, но дори аз разбрах евфемизма. Схващам на къде биеш. Но изглежда Еми не е събрала 2 и 2 и още не се е досетила, че ти си тази, която ще размаже мечтата и да стане госпожа Логан Брантли. Когато погледна обратно към жената, проследих погледа й. Защо мислиш, че не знае? Щеше да ти мята кинжали с поглед, вместо да събира кошницата с обеда на Логан, ако знаеше. Кошницата с обеда на Логан? Сериозно? Той поръча ли е нещо? Джолиин се засмя. Не. Не е нужно да поръчва, за да получи специалитета на Еми. Тя е превърнала в своя мисия това да го държи добре нахранен. Предполагам, че се опитва да покрие поне половината от лафа с стомах пълен, топки празни, защото доколкото ми е известно, Логан не я е допускал дори да се приближи до топките му. Джулиан отново отпи от кафето си. Разбира се, не защото не се е опитвала. Сигурна съм, че ако успее да го навие да легне с нея веднъж, веднага ще надуе корема. Мога дори да заложа на това. Цялата тази информация ми донесе главоболие и уби апетита ми. Присвих очи към Джулиан. Защо ми казваш всичко това? Тя свира мене. Очевидно е, че Логан те харесва. Той го показа повече от красноречиво, тя спря, за да погледне Еми. А и мразя тази кучка още от гимназията, задето реши, че е по-добра от всички останали. Господ да благослови малките градчета. Малък автобус спря пред ресторанта, за миг скривайки гледката ми към улицата. Най-добре да изчезвам. Народът от старческия дом пристига за тяхното хапване прекалено късно за обед и прекалено рано за вечеря. Тук ще се напълни с старци. Ще се видим наоколо, Бенър. Обади ми се, ако имаш нужда от боядисване или от някой, който да ти оправи ноктите. Не съм голям градски стилист, но не прецаквам коси и нокти. Тя ми се усмихна. Само всичко останало в живота си. И с тези думи, тя си тръгна, карайки ме да искам да беше останала по-дълго. Освен Никол, Джулиан бе единствената друга жена, с която можех да си представя, че бих пила питиета. Еми хукна към вратата и я отвори, когато в ресторанта се изсипа тълпа възрастни хора. Подранихте. Не ви очаквах по-рано от 3 часа и половина. Дарлин притича при мен с салатата ми и я сложи на масата. Имаш ли нужда от още нещо? Очертава се да бъда доста заета. Не, това беше всичко, което исках. Облегнах се и докато хапвах започнах да се забавлявам с разговорите и караниците на възрастните хора. Имаше нещо магическо в живота в малките градчета. Звезда, звезда, звезда. Думите на Джулиан, относно Еми и плановете и да вържи Логан не спираха да се въртят в ума ми, докато довършвах салатата си. Не беше много засищаща, но тъй като не се налагаше да си я правя сама, щеше да свърши работа. Вратата на ресторанта се отвори отново и осъзнах,
че това място е доста посещавано, имайки предвид народа, който се изреди от тук. Бях сигурен, че това отвън е колата ти под найем. Как вървят нещата, Брус? Логан се настани в сепарето, точно както бе направила и Джулиан. Всеки път, щом ме наречеше Брус, в мен се надигаше топлина, обхващаща някои точно определени райони от тялото ми. Очевидно, не бях единствената, която бе забелязала идването на Логан. Еми се озова само след миг до масата ми. Съжалявам, Логан. Имах късен обяд опакован за теб, но пациентите от Санибрук ме разсеяха. Тя погледна от Логан, към мен и обратно към него. Не е нужно да споделяш сепаре с нея, има доста свободни маси. Неудобство изпълни въздуха помежду ни в мига, в който тя си затвори устата. Логан ми се усмихна, преди да проговори. Искам да седя точно тук, той най-после погледна Еми. Запознали се с Бенър. Тя е нова в града, идва от Ню Йорк. В мига, в който той изрече името ми, обърканото изражение на лицето й се смени и тя изкриви устни в най-фалшивата усмивка, която бях виждала. А имайки предвид, че бях от Ню Йорк, това говореше много. Не бях попитала за името й. Добре дошла в малкия ни рай, госпожо. Сигурна съм, че вече си отекчена до смърт и нямаш търпение да се върнеш отново в големия град. Тъкмо се настаних и дори не мога да си представя скоро да си тръгна. Гласът ми носеше нотка на искреност, която Логан нямаше как да пропусне. Ъгълчетата на устните на Еми започнаха да се отпускат. Сигурна съм, че много скоро ще ти омръзне от това място. Логан наблюдаваше размяната ни на реплики и определено не бе идиот. Надявам се, че няма да стане така. Благодаря, че си накарала Бенър да се чувства добре дошла. Тя е невероятно специална за мен. Маската на Еми се разби на парчета, но тя успя да я задържи, макар и натрошена на лицето си. Специална. Колко сладко. Е, тогава ще ви оставя насаме. Освен ако не искаш клуб сандвича и боровинковия пай, който опаковах за теб. От заведението е, както винаги. Изчаках да видя отговора на Логан. Трябва да се връщам на работа. Отделих само няколко минути да изтичам до тук, тъй като видях колата на Бенър. Знаеш, че не е нужно да ми приготвяш обяд. Мога да се справя и сам. Добре тогава, каза Еми, скърцайки с зъби. Тогава просто ще ви оставя насаме. Тя се завъртя и хукна толкова бързо, че едва не събори Дарлин, която носеше поднос пълен с поръки. Това беше. Интересно, казах, поглеждайки Логан, след като Еми си тръгна. Излязохме на няколко срещи, но наистина не сме били нищо повече от приятели, обясни той. Не бях решила дали се чувствам заплашена или не. Сега, реших да не се чувствам заплашена, защото, според Джулиан, Еми дори нямаше идея колко страхотен член изпуска. Обзалагам се, че тя иска да бъде много повече от приятел. Логан покри ръката ми със своята. Няма значение, защото се налага да има двама души, които искат едно и също нещо, за да може между тях да се получи. На езика ми беше да попитам защо не иска нищо да се случи с това Барби тип Бети Крокър, но реших, че сега не е нито мястото, нито времето за това. Не трябваше заради мен да отказваше храната. Макар че поради някаква глупава, жалка причина, се надявах той да удържи на това свое решение. Имам няколко протеинови блокчета, които ще ме изкарат до вечеря. Но не дойдох да говорим за това. Видях, че позата му стана по-твърда. Какво има? Нищо. Ами, не, това не е истина. Беше скапан ден и знам, че казах, че искам да те изведа на среща, но тази вечер ще ходя до болницата, за да видя дали ще науча нещо и не мислеше да те водя там. Имаш ли нещо против да променим плановете си? Макар да бях разочарована от идеята, че до вечера няма да видя Логан, напълно разбирах какво му е сега на главата. Разбира се, че нямам нищо против. Логан се успокои малко. Благодаря ти, Брус. Това е нещо, което не очаквах. Пресегнах се и покрих ръката му със своята. Този жест не бе нещо нормално за мен, но с Логан усещах, че бе правилният. Направи каквото е нужно. Не се тревожи за мен. Имам достатъчно работа, която да ме държи заета две седмици. Той приплете пръсти с моите и стисна леко. Благодаря, Брус. Когато опитах да издърпам ръката си, той ме спря. Някога смяташ ли да ми кажеш с каква работа си се заела? Устните ми се извиха в усмивка, като се замислих за всички пенсионери в ресторанта.
Точно сега не е нито времето, нито мястото. Но когато се видим пак, ще ти кажа. Изненадващо, бях нетърпелива от перспективата да споделя с Логан. Имаме сделка. И обещавам, че ще ти се реванширам за тази вечер, каза той и най-после пусна ръката ми, изправяйки се. Преди да успея да отговоря, Логан се наведе и ме целуна по устните и мисля, че целият ресторант застина в същия миг, в който застинах аз. Майко мила, Логан определено не се майтапи с това. Ще се чуем по-късно, Брус. Кимнах, усещайки тежестта от погледите на всички в стаята. Логан се обърна и направи няколко крачки, преди да спре. Ще метнеш ли пържолите, които оставих у вас в фризера? Може да ги изпечем следващия път. Тежестта на погледите нарасна неимоверно. Звучи идеално, заявих, все още усмихвайки се. Ще се чуем по-късно. Звънчетата на вратата оповестиха излизането на Логан, но всички в ресторанта продължаваха да ме гледат, включително и Еми. Но докато другите изглеждаха любопитни, тя изглеждаше бясна. Изгутах празната си чиния напред, измъкнах 20-тачка от портфейла си и я оставих на масата, без да чакам да ми донесат сметката. Изглежда вече не бях добре дошла в домашни вкусоти. Глава 36. Логан. Почувствах се добре, че предявих публично права над Бенър. Никога преди това не бях изпитвал желание да направя нещо подобно, но с нея исках да направя именно това. Така или иначе, щеше да има клюки, а тя доказа, че бе достатъчно твърда, че да се справи с всичко, което се изпречи на пътя й. През целия ден си скъсвах задника да довърша мустанга, и когато собственикът се появи, за пръв път видя напълно реставрираната си кола и очите му станаха стъклени, знаех, че съм си свършил работата добре. Реставрациите на класически коли отнемаха много време и усилия, но големият тлъст чек си заслужаваше труда. Смяната на масло и рутинните поправки бяха хляба и маслото, така да се каже, но реставрациите бяха това, което ми доставяше истинско удоволствие. Момчета, може да се прибирате, казах на Джоки Рик към 6:30. Аз само ще изчакам да докарат следващия ни проект, не е нужно да стоите и вие. Двамата мъже кимнаха и се насочиха към мивките, за да се почистят, преди да си тръгнат. Рик изчезна бързо, но Джок се отби до мен, преди да излезе. Чули нещо ново на Джеф? Поклатих глава. От болницата казват, че още няма промяна. Значи по всяко време може или да умре, или да се събуди. Така казват. Ще отида днес след работа, да видим дали ще получа повече информация. Жалко е, че се е забъркал с тези гадости. Братовчет ми пипна хлапето си с някакви хапчета. Кълна се, това е шибана епидемия. Определено изглежда така, нали? Между нас да си остане, има един мъж в отбора ми по билярд, който изведнъж започна да кара нов пикап и има бала пари. Мисля, че е дилър, но нямам желание да го тупя. И това беше проблемът на дрогата в малките градчета. 90% от хората нямаше да се замесят, въпреки че виждаха да се случва нещо нередно. Но и точно така клюките и соченето с пръст са сведени до минимум. Имаш ли идея кой му набавя дрогата? Джок поклати глава. Не. Нямам представа, но той почти нищо не опитва да скрие. Надявам се, да се усети на време и да излезе чист от това, преди да му се случи нещо такова. Той има две деца, човече. Запитах се дали точно така приятеля на Джок оправдава действията си. С това, че прави пари, за да може децата му да имат по-добър живот. Наоколо нямаше много възможност за работа, за която плащат добре, като се изключи фабриката за мебели и болницата. И аз се надявам да излезе чист. Джок кимна и се насочи към вратата, а аз започнах да се мия. Половин час по-късно товарен черен пикап Шевролет спря пред гаража ми, с ръждясал Oldsmobile 442 от 1969 година, натоварен на ремаркето отзад. Мъжът, който слезе от шофьорското място, бе човек, който бях виждал единствено по телевизията, и излязох навън, за да го посрещна. Съжалявам, че закъснях. Забих се в задръстване извън Нашвил. Кой да знае, че Бъфък, Кентъки е толкова адски далеч, гласът му звучеше дрезгаво, като чакъл, точно както бе и на сцената. Мамка му. Когато видях Б. Трашър на бланката с поръчката, не очаквах да видя Боун Трашър пред гаража си. Кънтри певецът протегна ръка напред. Имаме общ приятел и тя ми каза, че ти си точният човек,
който ще стегне тази ръждива камара за мен. О, казала го е, нали? Тъй, че гледай да не изкараш Холи лъшкиня, защото ще използвам това срещу нея, а не срещу теб. По тона му можех да кажа, че се шегува. До някъде. Не мисля, че ще имаме проблем. Нека влезем вътре, трябва да си взема скицника. Това е проект, който се налага да скицирам. Вече те харесвам, каза Трашър и ме последва вътре. През следващия час говорихме за вариантите, а аз нахвърлях на грубо идеите си за дизайна. Черно и червено. Класически интериор, но с детайли уникални за Боун, като кръстосани кости и черепи. И двамата погледнахме надолу към скицата, след като свърших. Ще мърка като коте, когато приключа с нея, казах му аз. Има шатски добър вкус, човече. Трашър свира мене. Имам повече пари, отколкото вкус, затова ще разчитам на теб да не прилича на Лайно. Имаш репутация на перфекционист и ако се справиш толкова добре, колко мисля, че ще се справиш, ще имаш адски много работа след това. Смятам да мъкна този звяр на всяко изложение на класически коли и когато хората научат чие дело е, ще се тълпят пред вратата ти. Ако Боун Трашър удържеше на думата си, бизнесът ми щеше да се промени завинаги. Току-що не минах просто на ново ниво, а направо в нова стратосфера. Потиснах вълнението си, защото първо трябваше да докажа какво умея, а след това щяхме да видим какво ще се случи. Тогава най-добре да се убедя, че ще обикне школата, когато е готова. Мамка му, правилно. Смяташ ли да потегляш и да се върнеш тази вечер в Нашвил? Попитах, когато той кръстоса ръце на гърдите си и кимна. Да, сър. Тръгвам на турне след няколко дни и народът се разбеснява ако не съм на автобуса, когато потегля. Можех само да си представя какъв може да бъде един такъв живот. Малко съм изненадан, че шофира сам до тук. Той свира мене. Това не е тип проект, който мога да възложа на момче за всичко, или на асистентката си. Имах нужда да чуеш от мен точно какво искам. Разбирам. Няма да те задържам, човече. Добре. Колко време мислиш, че ще ти отнеме? Дай ми 8 седмици, просто защото не знам колко време ще ми отнеме да доставят всичките части, които ми трябват, и трябва да видя как ще се получи. Трашър погледна колата. Ще съм на път 6 седмици и наистина ми се иска тя да ме чака в Нашвил за последния ми концерт. Пиша нова песен, която изригва направо от сърцето ми и през цялото време, докато я пишех, си представях как излизам на сцената с тази кола, при дебюта на песента. Мислиш ли, че ще стане? Обещавам, ще си заслужава. Преса, снимки, видео, всичко. Мамка му, реклама от този калибър. Мисля, че ще успея да се справя. Много ще го оценя, сър. Сега, нека свалим звяра ми от ремаркето и да го вкараме в гаража ти. Глава 37, Бенър, телефонът ми изпи ока от плота, точно когато затварях лаптопа си, на сегашния си офис кухня. Посегнах зад мен и го сграбчих, разтривайки тила си. Колко дълго бях седяла така? Погледнах часовника и видях, че са минали часове. Болката изчезна в мига, в който плъзнах пръст по екрана на телефона си и видях, че имам съобщение от Логан. Логан, истинският мъж Брантли, най-после приключих и искам да си направим планове. Извинявай, че ми отне толкова време. Тук беше прав. Отне му доста време. Логан си скъсваше задника от работа по един нов проект за реставриране, за който беше адски развълнуван, а аз работих денонощно заради още един проблем с дизайна, който изскочи при прототипите. Имайки предвид напрежението, което имахме в работата си, през последните 7 дни, главно общувахме чрез съобщения. Може би друга жена би се подразнила, но аз бях прекалено заета, за да се тревожа. С широка усмивка на лице написах отговора си. Бенър, не се извинявай. И аз бях заета. Само ми кажи къде и кога. Логан, истинският мъж Брантли, у дома. В 20 часа. Ще направя на грил онези пържоли от фризера ти. Съгласна ли си? Бенър, ще бъда там. Логан, истинският мъж Брантли, добре. Липсваш ми, Брус. Мина прекалено много време откакто не съм виждал момичето ми. Потреперих от нещо, което не можех да определя с точност, щом прочетох как ме нарича момичето ми. Дори на съобщения, Логан не се срамуваше да покаже ясно къде се намира. И изведнъж започнах да се чувствам нервна за тази нощ. Все едно щеше да бъде много голяма стъпка във връзката, която имахме. Все още не исках да си призная,
че приех с отворени обятия шанса да дойда в Голдхейвън, тъй като не бях готова това помежду ни да приключи. Или просто исках нещо повече. Бенър, съгласна съм. Звезда. Спрях пред дома на Логан точно в 20 часа, пържолите от фризера стояха в торбичка на седалката до мен, заедно с два огромни картофа и готова салата от супера. Пигли Уигли не беше вече толкова страшен, след като опознах магазините в малките градчета. Когато почуках на предната врата, изминаха 30 секунди преди Логан да отвори. Устата ми пресъхна. Тъмната му коса беше влажна, по шията му се спускаха вадички вода, които се плъзгаха по гърдите и между плочките на корема му, мокрейки кърпата около кръста му. И това не бе единственото, което се мокреше в момента. Очите ми са тук горе. Когато най-после вдигнах поглед към лицето му, лека усмивка извиваше устните му. Знам, но ти си мокър. Да, мокър съм. Какво съвпадение? И аз съм мокра. Усмивката на Логан стана по-широка. Нима. Кимнах. Седмица беше прекалено дълго време, без да съм се озовавала гола с него. Тогава може би ще е добре да влезеш, а да не висиш навън през цялата нощ. Добре, пристъпих прага и ароматът на мъж, който се носеше от Логан, ме обгърна като на метало, щом затворих вратата след себе си. Извинявай, работих докъсно над това 442. Пуснах чантите на пода и впих пръсти в ръцете му, преди да се повдигна и да завладее устните му. Логан не се забави нито за миг и обви ръце около мен, сграбчвайки задника ми и вдигайки ме от пода. Очевидно аз му бях липсвала толкова много, колкото и той на мен. Полата ми, тази, която избрах специално за тази вечер, се плъзна нагоре по бедрата ми, когато обвих крака около него. Нищо никога не ме бе възбуждало така силно, колкото вида на Логан Брантли цели е мокър и само по кърпа. Ръцете му се плъзнаха под полата ми, като притисна гърба ми към вратата. Откъсна устни от моите, само за да изрече дрезгаво. Мамка му, не носиш никакви бикини. Поклатих глава. Исусе, жено! Мислех да чакам след вечеря, за да мога да изям котенцето ти за десерт, а след това да те чукам пред камината, но... Сега е идеално, казах, прекъсвайки го. Може да направим всичко, което си планирал по-късно. Посегнах надолу и издърпах кърпата от бедрата му. В мига, в който пръстите ми се обвиха около члена му, Логан простена. Мамка му. Да, чукай ме. Той ме притисна по-силно към вратата, а членът му с лекота намери отвора към тялото ми. Взимаш ли хапчета? Не съм питал преди. Поклатих глава. Инжекция. И съм чиста. Искаш ли члена ми? Побързай. Отговори ми, Бенър. Да. Ще вземеш ли всичко, което ти дам тази вечер? Вътрешните ми мускули се свиха, чувайки думите му. Да. Точно така. Ти си моето порочно палаво момиче. Моля те. Той зарови члена си до самата му основа с един мощен тласък, а аз отметнах глава назад, без да ме е грижа, че ще я блъсна във вратата. Внимавай, скъпа, една от ръцете на Логан пусна задника ми и обхвана главата ми. Внимавай. Добре съм. Дръж се здраво. Обвих и двете си ръце около раменете му, впивайки пръсти в твърдите мускули, когато той започна да се движи. С всеки дълбок тласък, клиторът ми се търкаше в него, приближавайки ме до оргазма. Той не забави нито за миг, а се тласкаше в мен отново и отново, докато не изпитах благодарност, че ръката му държи задната част на главата ми, пречейки и да се удря във вратата, защото не можех да контролирам движенията си. Неочаквано, Логан отстъпи назад и ме отнесе до дивана, слагайки ме да легна на подлакътника и извивайки гръбнака ми. С една ръка сграбчи бедрата ми, а с другата притисна силно клитора ми, редувайки бавни тласъци с бързи. Това беше моят край. Името му бе единственото нещо на устните ми, докато пръстите ми се забиваха в материята на дивана, а оргазмът ми експлодира неконтролируемо в мен. Но Логан не беше доволен. Отново. Разтопих се. Останах без кости. Дори не бях сигурна дали мога да говоря, но тялото ми на мига се подчини на командата му. Не бях сигурна дали първият ми оргазъм продължава или се е заформил втори, но се извих срещу него, а лицето му се изкриви от удоволствие. Затворих очи, опитвайки се да се съвзема, докато дробовете ми се бореха да поемат въздух. Майко, мила. Логан се наведе напред и ме целуна между гърдите.
Следващия път, ще си играя с тези зърна, докато не започнеш да ме молиш да ти позволя да свършиш. Смях се изтръгна от устните ми. След като се почистихме и смъкнахме полата ми обратно около бедрата ми, аз се обърнах към Логан, който бе облякал чифти стъркани дънки и нищо повече. Напълно сигурна съм, че ти си най-добрият начин за възбуждане на апетита. Глава 38. Логан бе наропита да оправи косата си, но мислех, че този вид току-що изчукана от Логан Брантли ми допадаше изключително много. Никоя жена не ме бе карала да губя контрола си така, както го правеше тя. Бях го усетил в Нью-Йорк, усещах го и тук. Евентуално, щях да успея да се стегна, но не ми се искаше това да се случва в скоро време. Освен това тя изглеждаше страхотно в къщата ми, дори и само докато боцка картофи с вилица, за да ги опече в микровълновата, или докато изсипва нарязано зеле в купа. Останалата част от живота ми може и да бе хаос, но имаше нещо в Бенър, което ме караше да забравя всичко останало. Вероятно бях преебан, но не ми пукаше. След като свалих пържолите от грила, а картофите вече бяха сложени в чинии, заедно с салатата, двамата се настанихме на барплота, тъй като все още нямах кухненска маса. Едно нещо ме тормозеше през цялата седмица, макар тя да бе обещала, че ще ми каже тази вечер. Най-после ще ми кажеш ли върху какво работиш? Бенър едва не се задави с пържолата си, преди да преглътне хапката с глътка вода. Това изскочи от никъде. Не е така. Обеща ми, че ще ми кажеш тази вечер и искам да знам. Полудявам докато се опитвам да измисля какво е. Тя остави чашата си с вода и срещна погледа ми. Наистина ли искаш да знаеш толкова силно? Да, освен ако не продаваш дрога, започнах, но млъкнах. Това беше прекалено близко до реалността в града и не беше забавно, имайки предвид, че Джеф все още беше в болницата и определено не бе по-добре. Бенър поклати глава. Определено не е дрога. Изчаках още минута преди тя най-после да ми каже. Имам патент върху два нови вибратора и ще продавам секс играчки. Пуснах вилицата в чинията си и се усмихнах широко. Наистина ли? И ти, най-искреният човек, който съм срещал, не искаш хората да знаят за това. Защо? Тя прехапа устната си. Не мисля, че някой ще ме вземе на сериозно. Не мога точно да обясня, че съм направила сама маркетинговите проучвания и че съм свела всичко до двата начина, които според мен са най-добри и най-ефективни, за да може човек сам да се докара до оргазъм. И след това, създадох два нови дизайна на вибратори, така че на практика, идиотската ми логика е да може повече жени най-после да получават редовно оргазъм. От думите извираше страст, която за мен бе повече от очевидна, и обожавах да я виждам такава. И не си казала на никой. Само на двама адвокати, на един инженер на свободна практика, на фабриката, където се създават прототипите, преди всичко да е готово за производство и на маркетинговата фирма. И има ли мостри, които ще дойдат тук? Тя кимна. Дам. Кутия пълна с пениси, ако трябва да съм искрена. И всъщност, точно за това ме уволниха. Какво имаш предвид? Издъних се и изпратиха прототипите в офиса ми. Кутиите преливаха на бюрото ми и една моя колежка реши, че трябва да види какво има вътре, затова отвори една от тях. Очевидно, не бе свикнала да пъха ръката си до китката между членове, затова откачи и изпусна една от кутиите на пода, което разпръсна вълна от вибратори по целия коридор, търкаляйки се в краката на младши изпълнителния директор и спъвайки го. Той се стовари по лице на пода, счупи си китката и един от зъбите си, а аз трябваше да обясня, че членовете ми са виновни за това. Превивах се от смях, докато тя приключи с преразказа на нелепата история. Майтапиш се с мен. Не може да е истина. Бенър поклати глава, а лека усмивка извиваше устните й. Истина е. Не бих могла да си измисля всичко това, дори и да опитам. Исусе Христе! Не правиш нищо половинчато, нали, Брус? Е, кога тази кутия с членове пристига в Голдхейвън? Налага ли се да предупредя в пощата? След няколко седмици, и ако всичко мине по вода, ще бъде готова продукция. И най-добре не ги предупреждавай. Няма да поема вината, ако някой получи инфаркт. Добре, имаме сделка. Никакви предупреждения. Но трябва да кажа, трудно е да съжалявам, че са те уволнили, защото всичко това е страхотно, Бенър. Гордея се с теб. Усмивката й потрепери. Ти вероятно си единствения, защото мога да ти гарантирам,
че родителите ми ще бъдат единствено унизени, когато разберат. Е, майната им. Ако не могат да понесат факта, че дъщеря им е по-своему невероятно талантлива, не заслужават да споделят това с нея. Треперенето изчезна от усмивката й. И сега, мисля, че дори ще ми помогнеш да ги тествам. Не се налага да питаш два пъти. Но говоря сериозно, Брус. Това наистина е адски готино и би трябвало да се гордееш със себе си. Ще се гордея, когато получа готовите продукти и те работят. В момента работя по рекламата с маркетинговата компания и се моля на Господ всичко да се нареди. Вложила съм толкова много в това, че ако не се получи, известно време ще бъда разорена. Нямах никакво съмнение, че невероятната жена пред мен може да постигне всичко, което пожелае. Ще се получи. Вярвам в теб. Благодаря ти. Това значи много за мен. Вероятно не го осъзнаваш, но малко ревнувах от това, че ти си успял да създадеш успешен бизнес, а аз се разхождам наоколо само с фалшиви пениси и мечти. Смехът ми отекна във високите тавани на къщата. Когато най-после успях да си поема дъх и казах онова, което от известно време се върти в ума ми. Харесва ми да бъдеш тук в дома ми. Тя остави чашата си с вода на барплота. И на мен ми харесва да бъда тук. Тогава това е хубаво, след като нямам намерение да ти позволя скоро да си тръгнеш от тук, нали? Тя повдигна вежди. Все пак, ми обеща, че котенцето ми ще е в менюто за десерт, ама и нещо за чукане пред камината. Радвам се, че не си забравила. Напълно държа да спазя обещанието си. Тя избута чинията си назад. Приключих. О, не, подяволите. Първо си дояш пържолата. Ще имаш нужда от много енергия, скъпа. Глава 39. Бенър. Когато сексът за една нощ е начинът ти на живот, няма никакъв шанс да се озовеш в рутина с някой. Но Логан Брантли и Голд Хейвън променяха всичко за мен. Беше минала седмица и половина откакто последно бях стъпвала в Манхатън, и макар да ми липсваше удобството на това да имам бърз достъп до етиопска, бразилска или унгарска храна в радиус от 6 пресечки, успях да науча за невероятно вкусните пържени картофки на Мистър Бургер, безплатните мостри домашни бонбони в магазина за подаръци до аптеката и фактът, че да гледам как Логан Брантли пече пържола на грил, попадаше в списъка ми с най-сексапилните неща, които един мъж може да прави, докато гледаш, намиращо се някъде между това да срещна погледа му, докато се тласка в мен и това как изглежда главата му между краката ми, докато ме кара да пищя. На практика бях едно пълно с ендорфини щастливо момиче, което правеше невероятен секс с изумителен мъж, и започвах да мисля, че мнението ми за връзките няма да може да бъде променено от никой друг, освен от този мъж. С други думи, преебана бях. Рядко харесвах толкова много един мъж. Ама наистина да го харесам. Дори може би бе повече от харесване. В живота си само веднъж наполовина почувствах нещото, което започва с буквата Л, и нещата не свършиха добре. Сега, докато седях на барплота в кухнята на Логан, довършвайки вечерята си, вътрешно изживявах малка криза. Не знаех как да му кажа. Дори не бях сигурна дали трябва да му кажа. Не се съмнявах в това, че ми харесва да съм около него, но нещо в мен ми нашепваше, че той все още не е изгубил страха си от това, че някоя жена ще се опита да го върже, за да може да го муфти за издръжка. И ето ме мен, все още без никакви приходи, докато работя по проблемите с дизайна си, за да може бизнесът ми да си стъпи на краката. Затова взех генерално решение. Нямаше да го кажа първа. Може би не бе решение на разумен възрастен човек, но за момента това бе всичко, което ми вършеше работа. Не мисля, че бих могла да понеса той да ми каже, че не изпитва същото към мен, или да ми каже, че е време да продължим напред, сега, след като съм се привързала. Все пак, аз бях момиче, което само се чука наоколо, а не от типа, който се устройва на едно място. Кога, по дяволите, започнах да мисля за устройване? Логан избута напред чинията си, но аз имах още половин пържола и салата за дояждане. Не знаех дали се боя, че ще се изпусна и ще кажа нещо, но точно сега не можех да се доверя на себе си, че няма да започна да бъбря, тъй като вътрешно преживявах катарзис. Бях на 27. Изпълнителен директор на разорена компания, за която никой още не бе чувал. Но планирах да стана разпознаваемо име в бизнеса за доставяне на оргазми. Да се установя, дори не би трябвало да влиза в плановете ми на този етап. Има ли нещо на пържолата, Брус? Попита Логан.
Поклатих глава и отрязах още едно парче, бутвайки го в устата си и дъвчайки съсредоточено, сякаш от това зависеше живота ми. Е, мислех си, започна той, вечерята не е достатъчна, за да ти се реванширам. Може би трябва да заминем някъде заедно за уикенда. Знам едно местенце горе след националния парк Смоуки Маутън, което хората обикновено използват за месен месец, но... Задавих се с месото и започнах да кашлям. Исусе, добре ли си? Очите ми се напълниха с сълзи и звучах така, сякаш всеки миг ще си изкашлям един от дробовете. Посегнах към водата и отпих глътка, за да преглътна месото. Имаш ли нужда да ти приложа метода Хаймлих? Логан се изправи, готов да обгърна гърдите ми с ръце и да започне да прилага метода. Поклатих глава и посегнах към кърпата си, за да прикрие уста и да изплюя парчето месо. Добре съм, гласът ми бе дрезгав, а Логан ме гледаше така, сякаш ми е пораснало трето око. Сигурна ли си? Кимнах и посегнах отново към водата, за да успокоя болката в гърлото си. Просто хапката отиде на грешно място. Все още звучах сякаш се задушавам, но всичко, което можех да направя, бе да взема хартиена салфетка и да попия сълзите стичащи се от крайчетата на очите ми. Той ме погледна за миг, преди отново да седне на мястото си. Прекалих ли много с това за уикенда? Поклатих глава. Не, просто лош момент, тъй като опитвах да си изям пържолата по-бързо. Значи трябваше да изчакам докато съм заровен в теб до топките и да те държа на ръба на оргазъма, докато не кажеш да. Дамските ми части трепнаха развълнувано при този въпрос. Мога да кажа, че идеята ми харесва, добави той. Предполагам, че трябва да пробваш и ще видим, отвърнах, надявайки се да звучи небрежно, въпреки че имах усещането, че над главата ми свети неонова табела с надпис «Нищо от това вече не е небрежно». Мисля, че точно това трябва да направя. Кой знае какво може да те накарам да кажеш, ако те държа на крачка от редица огромни оргазми. Вероятно ще ме накара да изкрещя «Обичам те» само след минута. Замръзнах. Мамка. Му. Отчаяно желаяки да сменя темата с нещо по-малко ужасяващо, аз избъбрих. Може би трябва да пробваме енален. Този път Логан бе този, който се задави и започна да плюе бира. Добре ли си? Той кимна и се изкашля няколко пъти, преди да остави чашата си. Не, че имам проблем с това, но мамка му, откъде изскочи този заек? Посегнах към чашата си и отпих глътка. Не е като да не танцуваме около това от известно време. А и мислех, че отговорът за аналния вече е да, без въпроси и без колебание. Погледът на Логан блесна към мен. Отговорът на това дали искам да се плъзна в малкото ти стегнато задниче, не е да, Бенър. А и мамка му, да. Въпреки огъня в сините му очи, той все още ме гледаше така, сякаш се опитваше да чете между редовете, за да разбере, какво бе предизвикало тази доста странна смяна на темата. Облегчена съм да го чуя, защото ако не проявяваше интерес, това щеше да е огромен знак, че не си готов да продължим напред. Когато Логан повдигна едната си вежда, осъзнах, че не се бях изразила като хората. Това ли те тревожи? Че мога да изгубя интерес? Този път поне бях достатъчно разумна да набутам вилица с салата в устата си, за да имам оправдание да не отговоря, но той успя да свърже точиците. Логан се облегна назад на стола си и кръстоса ръце пред гърдите си. Ти сериозно ли? Ти си тази, която се тревожи, че аз мога да изгубя интерес, след като аз трябва да се състезавам с целия Манхатън, за да те задържа тук, а имам само члена си и купчи на пържени картофи от Мистер Бургер за мотивация. Облегнах се на плота. Членът ти е наистина мощна мотивация. Ами ако не е достатъчна? Преглътнах част от страха си и срещнах погледа му. Макар да използвам метафора, Логан, трябва да кажа, че ти си цялостен пакет. Както и ти, Брус. Както и ти. Сърцето ми се изпълни толкова много с чувства, че имах усещането, че ще се пръсне. Този миг беше огромна крачка за нас и тъй като се ужасявах, какво може да кажа след това прецаках всичко, като изтърсих. Е, значи сме навити за анален тази вечер? Глава 40. Логан. Паркирах на най-близкото свободно място до вратата на магазина, през три града от моя, тъй като нито в Пигли Уигли, нито у дома имах подходящия лубрикант, а нашата аптека вече бе затворила за през нощта. Това беше единственото място работещо денонощно на 80 км от дома ми. И двамата изскочихме от пикапа, макар да бях сигурен,
че Бенър може да се справи с това и без мен. Все пак обаче, аз бях джентълмен и нямах намерение да й позволя да купи тя лубриканта. Пресрещнах я на тротуара и хванах ръката й в своята. Тя стисна пръстите ми. Чувстваш ли се в палаво настроение? Не съм се чувствала палава за това, че купувам лубрикант откакто бях на. Няма значение на колко съм била, но мина доста време. Защо сега е по-различно? Вероятно защото, ако срещнем някой познат, целият град ще знае, че съм най-големият късметлия на света, спрях за миг. Всъщност, те вече го знаят, но това щеше да го затвърди. Бенър извъртя очи. Няма начин да видим някой, който ме познава. Ти може би, но не аз. На този етап ти познаваш почти толкова хора, колкото аз. Когато хората, които живеят наоколо, са малко над 2000, не отнема дълго. Освен това, ти си тази, която сметна, че ще е хубаво да се социализира, докато беше в боулинг залата. Тя не ми отговори, а ме задърпа след себе си през магазина към задната му част. Оглеждах лицата на хората, докато вървяхме. Бенър спря на края на един рафт и посегна към една кутия. След това размисли, остави кутията и грабна по-голяма, поглеждайки ме с усмивка. Кой знае, може да се изненадаме. Чувайки стъпки зад нас, аз погледнах през рамо и видях госпожа Харис, майката на Еми, идваща от секцията с витамините, още облечена в домашна роба с ролки на главата. Мамка му. Задърпах Бенър по края гъла, като я държах за ръката, а погледът ти се стрелна нагоре към мен, преди да погледне зад нас. Коя е тази? Прошепна тя. Майката на Еми Харис. Можех да чуя отличителното сумтене на жената, което ставаше все по-силно, когато приближихме рафтовете с лекарства, се натъкнахме на още едно познато лице. Никол стоеше опряна на тезгяха, а аптекарката й казваше. Съжалявам госпожо, но точно сега не мога да ви продам никакви продукти съдържащи псевдофедрин. Бенър ме погледна и двамата забързахме към другия край на магазина, прокрадвайки се между рафтовете. В бързината, Бенър се пресегна и забърса един пакет Доритос, пъхвайки го в ръцете ми. Бързо! Нареди се на касата. Аз ще взема сладолет и ще се срещнем там. Не знам кога операция, да купим лубрикант стана топ секретна, но се забавлявах прекалено много с това да се промъквам из магазина заедно с Бенър, че да споря. Освен това, адски много обичах сладолет. Гледай да не е шоколадов, викнах след нея и се придвижих към касата. Касиерката бе най-бавната в историята на планетата, но тъй като Бенър още не бе дошла при мен нямаше да се оплаквам. Малка кутия Рокирол откацна на тезгяха до мен. Реших, че Рокиролът е подходящ, след като ще посещаваме кафявия град, каза тя и се закикоти. Мъжът преди нас взе касовата си бележка и касиерката, млада жена, посегна към покупките ни в същия миг, в който Бенър започна да се хили на собствената си шега. Очите на касиерката се разшириха, когато разбра намека. Кафявия град. Това да не е някъде в планините, Логан. Не мисля, че съм чувала за него, познат глас заяви зад мен. О, мама му стара. Обърнах се да погледна госпожа Харис, която бе с ръце пълни с кутийки чай и бутилка мелатонин, но когато отворих уста от нея не излезе нищо. Бенър се усмихна мило и заяви. Точно на север от Посирич. Или поне така мисля. Задавих се от смях, а лицето на касиерката стана още по-червено. Посирич. Не съм чувала и за това. Ще трябва да говоря с господин Харис да ги потърси на картата, за да може да се разходим до там през уикенда. Обичам да ходим някъде през уикенда. Нямах идея как Бенър успя да задържи спокойно изражението си, когато отвърна. Аз обичам хубавото дълговозене. Особено ако е малко по-грубо и подрусва. Възрастната жена се усмихна. Аз също. Еми никога не е била фен на това. Винаги се оплаква дори при малко подрусване. Бенър се усмихна широко. Е, това обяснява много за нея. От очите на касиерката потекоха сълзи, докато се опитваше да потисне смеха си, и аз си бутнах няколко банкноти, преди сам да прибера в торбичка сладоледа, Доритоса и лубриканта. Ще се видим друг път, госпожо Харис. Ще се радвам да науча как е минало возенето. Махнах на жената, сграбчих Бенър за ръката и я задърпах след мен вън от магазина. Тя се превиваше от смях, докато отворя вратата и помогна да се качи на пасажерската седалка в пикапа ми. Ужасна си. Сълзи се стичаха надолу по лицето й. Защо? Беше толкова лесно.
Трябва да си признаеш, че би платил да видиш как госпожа Харис моли господин Харис да я отведе в кафявия град този уикенд. Захлупих с ръце лицето си, докато цялото ми тяло се тресеше от смях. Исусе, жено, никога повече няма да мога да вляза в този магазин, без да си спомня това. Тя ми намигна. Идеално. Значи мисията ми е изпълнена. Затворих вратата и на лицето ми се появи широка усмивка, докато заобикалях пикапа към шофьорското място. Никол изхвърча забързано навън и едва не се блъсна във възрастния мъж, върху който налетя, щом ме видя. След това обаче хукна в противоположната посока, сякаш нищо не се е случило. Думите на аптекарката се появиха в ума ми. Псевдофедрин се използваше за направата на метамфетамини. Усмивката ми се изпари. Никол беше един от малкото хора от познатите ми, които работеха адски здраво. Винаги бързаше да направи допълнителни пари, защото искаше да купи боулинг залата и всеки го знаеше. И от това, което чух, от продажбата на псевдофедрин се печелеха доста пари. Не ми харесваше как изглеждат нещата, особено след като не можех да измисля друга причина да изчерпва лимита си и да опитва да купи още през три града от Голдхейвън. Джеф едва успя да се спаси, след като взе свръх доза и сега беше в щатския затвор, очаквайки процес, тъй като не бе успял да скрие, че разпространява наркотици и защото ченгетата бяха намерили доста голямо количество в колата му. Реших точно сега да не казвам нищо на Бенър. Нямаше нужда да се замесва в това. Когато се качих в пикапа, усмивката й бе непокътната и знаех, че съм направил правилния избор. Бях готов на всичко да задържа този блясък в очите и смехът да продължи да извира през устните й. Ти си адски красива, Бенър. Но когато се смееш, си най-прекрасната жена, която някога съм виждал. Усмивката й леко посърна. Казваш го само защото ти купих сладолед, а по-късно ще ти дам да си го пъхнеш в дупето ми. Поклатих глава. Не, не е това. Ти си адски добра жена и съм напълно сигурен, че ме съсипа за всяка друга. Очаквах да заяви нещо закачливо, но вместо това, тя се наведе към мен и прошепна. Ти вече ме съсипа за всеки друг мъж, затова смятам, че сме квит. Точно там, на паркинга на магазина, над торбичка с сладолед, дори този лубрикант осъзнах истината. Бях влюбен в нея и бях тотално и напълно прецакан. Глава 41. Бенър. Остатъците от голяя ни покриваха целия бар плот. Картонена кутийка от сладолед, празна бутилка вино, смачкан плик от Доритос, 6 празни бирени бутилки и отворена тубичка лубрикант. Задникът ми бе опрян на плота, краката ми бяха на раменете на Логан, докато той ми доказваше, за кой ли път, че работи най-добре, когато използва ръцете си. Изкрещях пометена от оргазъма, докато пръстите му кръжаха върху чувствителното място точно на север от женствеността ми. Мога да вкусвам задничето ти цяла вечност. Не мога да повярвам, че най-после ще ме отведеш там. Думите му вибрираха срещу клитора ми, създавайки предпоставка за оргазъм номер 2. Ако грамаден член като твоя въобще успее да се побере. Пръстът му премина през стегнатия отвор, разтягайки го и аз потръпнах. Не го бях правила от много време и по някаква причина, всеки път усещането беше като че е за пръв път, когато пуснеш някой през задния вход. Права си, малкото ти задниче ще е разранено утре, ако те чукам така, както ми се иска да го направя. Хич не ми дремеше. Най-добре ми дай всичко, което имаш. Всеки проклет милиметър, скъпа. Пръстът му се плъзгаше навън и навътре, а аз копнеех да потъркам клитора си в устните му. И тогава телефонът ми иззвъня, а Логан спря. Не. Добре. Той продължи, а телефонът ми спря да звъни, само за да започне отново след миг. Сериозно? Мамка му, точно сега ли? Викнах аз. Логан свали краката ми от раменете си и посегна към чантата ми, за да ми я подаде. Взех я, отключих телефона и погледнах екрана. София. Не я бях чувала от няколко дни след съобщението и всичко е наред. Когато питах как е мирна. Ало. Боже, господи, Бенър. Не знаех на кой друг да се обадя. Паниката в гласа и ме накара да седна и да се затворя краката. Какво се е случило? Тя е мъртва. Току-що я намерих. Мъртва е. София можеше да говори само за един човек и по някаква причина, трябваше да потвърдя това, което вече знаех. Мирна. Тя проплака по телефона. Да. Обади ли се на 911?
Чу се заглушен звук. Какво каза? Току-що взеха тялото й. Дъщеря й не може да дойде по-рано от други ден. Чувствам се ужасно. Тя беше напълно сама, стоейки на стола си Жордана до нея. Можах да си представя Мирна и си помислих, че ако старата дама е мислила как би искала да си отиде от този свят, то вероятно е било точно по този начин. Но дори това не успя да спре мъката да ме изпълни. Логан ме гледаше и можех да видя въпроса в очите му. Какво мога да направя? Попитах аз София. Живеех на един етаж с възрастната жена цели 5 години и въпреки, че обикновено си разменяхме хапливи реплики, се чувствах смазана. Можеш ли да дойдеш у дома? Дъщеря и ми каза, че трябва да започна да организирам погребението и да наема, който се налага. Вече. Исусе, но не бях изненадана чак толкова много. Дъщерята на госпожа Франсис не я посещаваше често и почти не си правеше труда да се поинтересува как е майка й през последните 5 години, затова изглежда смъртта й нямаше да промени нищо. Да, извучеше толкова коравосърдечно. Аз просто знам, че имаше много проблеми с нея. Да, като това, че ме изгониха заради нея. Но не можех да й се сърдя за това, тъй като случилото се оказа най-хубавото нещо, което бях преживявала. Ще дойда. Всичко ще бъде наред. Обаче мога да пристигна най-рано утре. Утре е добре. Тази нощ ще остана с Жордана, за да не е сама. Горкото малко странно кученце. Зачудих се дали дъщерята на Мирна ще го вземе с себе си. Знаех, че в апартамента на София не се допускаха животни, тъй че нямаше начин тя да я вземе. Добре. Ще ти се обадя утре, за да ти кажа по кое време ще пристигна. Благодаря ти, Бенър. Наистина не знаех към кой друг да се обърна. Затворих телефона и срещнах въпросителния поглед на Логан. Какво се е случило? Кой е починал? Госпожа Франсис. Възрастната ми съседка. Онази от другия край на коридора, която ме издаде, че вече нямам работа. Той присви очи. Онази, която ни прекъсна първата нощ. Кимнах. Значи, ще се върнеш в Нью-Йорк за погребението? Да, предполагам, че ще остана и за погребението. Имам предвид, ако дъщеря и въобще и организира погребение. Кой ти се обади? Една от компаньонките й. Тази, която стоеше най-много с нея. София. Тя ми е приятелка. Това е жената, заради която те изгониха от дома ти и смяташ да се върнеш в Нью-Йорк, за да й помогнеш? Въздъхнах дълбоко. Знам, че звучи така, сякаш няма смисъл. Тя беше костелив орех, но си беше моя костелив орех, разбираш ли? Не мисля, че нещо от казаното е било с омраза. Тя беше някак, като заядлива баба за мен. Логан ме гледаше докато се опитваше да ме разбере, но виждах, че не успява. Добре. Направи това, което смяташ за правилно. Знаеш ли, звучи странно, но определено това е правилното нещо. Сълзи изпълниха очите ми. Тя беше заядлива и зла, но беше я грижа за мен, разбираш ли? Беше единственият човек, който ми се караше, когато се прибера късно или не отида на работа. Може би реагирам емоционално, но когато живееш в милионен град, тези неща имат огромно значение. Поне за мен. Изражението на Логан омекна и той се пресегна, изтривайки сълзите стичащи се по лицето ми. Тогава направи това, което трябва да направиш. Голдхейвън ще е тук, когато се върнеш. Благодаря ти за разбирането, поправих си дрехите и тръгнах да си резервирам полет през телефона си. И разбира се, най-ранният бе в 6 сутринта и излиташе от летище на 50 минути път от тук. Погледнах към Логан и не ми се искаше да го моля да си дигне задника от ранни зори, за да ме откара до летището, след като знаех, че е затрупан с работа. Какво? Попита той и ме погледна, докато разчистваше бъркотията на барплота. Паркингът на летището скъп ли е? Това не бе нещо, за което съм се тревожила преди. Той ми хвърли поглед, който ясно казваше, че съм в грешка. Бенър, смятам да те закарам до летището и да те прибера, когато се върнеш. Не е проблем. Трябва да съм там в 5 сутринта. Няма значение, скъпа. Най-добре да отидем до вас, за да можеш да си събереш багажа. На върха на езика ми бе да му кажа, че го обичам, и думите щяха да излязат адски лесно, толкова лесно, че едва не ми се изплъзнаха. Но припомняйки си какво си обещах, успях да замълча. Благодаря ти, казах вместо това. Той се наведе и ме целуна по устните. Не е нужно да ми благодариш.
Два часа по-късно заспах с приготвен багаж и тялото на Логан обвито около моето върху миниатюрното ми легло. Това щеше да ми липсва, въпреки че нямаше да ме има само няколко дни. Кой би си помислил, че няма да ми се иска да се върна в Нью-Йорк, защото това значеше, че трябва да оставя Кентъки зад гърба си, а заедно с него и сърцето си. Глава 42. Логан. Мразех това, че я оставих на летището. Да я гледам как минава през плъзгащите се врати и да знам, че ще се качи на самолета и ще се върне към живота, който с лекота може да поиска да не напуска отново, караше всичко в мен да се свива. Да, точно сега, тя казваше, че ще се върне, но какво щеше да стане ако промени решението си? Бенър не бе като никоя жена, която някога съм срещал, и част от нещата, които обичах в нея, бяха спонтанността и липсата и на контрол върху импулсите й. Тези две неща с лекота можеха да започнат да работят срещу мен, ако тя решеше, че се е насладила на това приключение в малкия град. Мамка му, сигурно дори няма да й се наложи да се върне за дрехите си, не бе оставила почти нищо, след като опакова багажа си. Как може една жена да напъха толкова много неща в един мъничък куфър, щеше да си остане загадка за мен. Излизах с пикапа си от паркинга, а охраната ми хвърляше злобни погледи. Когато напуснах пътя водещ към летището, телефонът ми сигнализира, че имам съобщение. Бенър, Нью Йорк Сити, много ще ми липсваш. Точно сега ми идеше да се наритам, задето не смених името и в телефонния си указател и да разкарам това Нью Йорк Сити, защото това само подсили тревогата ми за това, което можеше да се случи. След като беше покрай мен всеки ден, не бях сигурен, че бихме успели да се справим с връзка от разстояние. Логан, няма да е задълго. Бенър, Нью Йорк Сити, хо, Логан, лек полет. Зад мен засвири клаксон и завих към пътя за Голдхейвън. През цялото време, докато шофирах, се чувствах някак странно. Спрях пред кафенето до пощата и си взех кафе и дозина понички с глазура, оставяйки телефона си в колата. Когато седнах отново на шофьорското място, видях, че имам още едно съобщение от Бенър. Бенър, Нью Йорк Сити, дали не оставих пресата си включена горе в банята? Сериозно не си спомням, а не ми се иска да изгоря къщата на бабата на Холи, защото никой никога няма да ми прости, ако го направя. Защо жените просто не вържат косата си на конска опашка сутринта? Не бях сигурен и нямах намерение да питам. Логан, ще мина оттам и ще проверя, преди да се прибера у дома. Бенър, Нью Йорк Сити, благодаря ти. Качвам се на самолета след 15 минути. Логан, пиши ми като кацнеш. Бенър, Нью Йорк Сити, обязателно. Хо, докато шофирах, изядох половин дозина понички и изпих кафето си, точно преди да спра пред временния дом на Бенър. Дори тази дума ме вбесяваше. Временен. Тя беше първата жена от адски много години, към чието име не исках да видя прикачена думата временно. Тя не искаше нищо друго, освен мен. Не искаше парите, бизнеса или къщата ми. Само мен. Никога не се чудех какво мисли или дали има скрити намерения, защото тя нямаше филтър между мозъка и устата си и нямаше проблем да ми казва точно как стоят нещата за нея. Това за мен се превърна в нещо наистина голямо. Изкачих се по стъпалата на лилавата веранда и използвах ключа, който ми даде Холи, за да вляза вътре. Лампите в коридора още светеха и се зарадвах, че наминах. Качих се горе в банята и видях, че пресата и закоса е изключена. Поне сега Бенър нямаше да мисли за това. Но това, което се показваше от кошницата зад пресата, ме накара да застина на място. На кутията пишеше «Тест за бременност», кутия от два броя. Кутията бе отворена и единият тест липсваше. Какво? По дяволите,